Предлагам да започваме. Може ли да стартираш рекординг? Супер. Така, както ви написах, сесията ще ни бъде записана. Здравейте и добре дошли на днешното ни събитие. Назовем го Code като международна организация, имаща за цел да окоръжава жените да се развиват в IT-индустрията. Е важно да изграждаме приобщаваща култура в обществото ни. На последната ни среща Буси Сизани сподели с нас колко е ценно да бъдем автентични, да бъдем такива, каквито сме в действителност. Защото и както Леди Гага в последното си интервю споделя също, от важност за всяко човешко същество е сърцето, умът и това, което може да предложи на света. Ние хората сме доста различни и цветни, и то по много начини, не само по пол, раса, религия, но и като личности. Аз бих сравнила нашето разнообразие като населението на Земята, толкова пъстро и многобройно. Според днешният ни лектор, поне 4 от 100 мозъка се различават от нашия. Днес с нас е Ивелин Николаев, който е част от менеджерския екип на VMware България. През богатия си професионален път се е срещал с разнообразие от таланти в екипите, които е изградил, ръководил и ръководи в момента в различни сфери, като финансовата, здравната, авиационната и IT-индустрия. Той е запален по теми като лидерството, развиване на екипния потенциал и neuro-diversity. Благодарение на Ивелин ще разберем малко повече за аутизма като спектърно разстройство и какъв талант се крие зад него. Ивелин, заповядай на нашата онлайн сцена. Благодаря ти, Райна. Благодарим. Да, благодаря и здравейте всички. Днес ще си отговорим в така много отворен формат, малко така да скажа хигиена, нали, на срещата, какво ще имаме като формат. Моля, анмютвайте се по всяко време, прекъсвайте, задавайте въпроси. Идеята, нали, да имаме един дискусионен формат. Съдейки по аудиторията, тук имаме, нали, най-вероятно хора, които са в различна степен запознати с темата, някои в дълбочина, някои предполагам за първ път се сблъскат с нея. Затова, нали, ще ми извините, нали, за това, че започна от А, Б и С на какво е това аутизъм. Темите, по които ще си говорим днес, са свързани с това като цяло какво е neurodiversity, нали, какво се възприема, нали, като neurodiversity, какви са предизвикателствата пред хората, които биват квалифицирани като такива, но и освен това, освен че си говорим за проблеми, предизвикателства, разстройства, най-седнени тежки такива думи, от другата страна на всичко това стоят всичкия той, така да се каже, неоткрит потенциал, всички тези умения, тези, така да се каже, характеристики на един брилянтен мозък, който ние като работодатели, ще разкажем повече детайли, чисто говорейки от света на трудово-правните взаимоотношения работодател и служител, не успяваме да оползотворим на максимум. Да не кажа, почти не успяваме да оползотворим. Фокуса ни днес ще си говорим за това е какво може да направим по тая тема. Нали, но за да стигнем до там, какво може да направим по тая тема, как да бъдем възприемчиви, как да бъдем толерантни, как да бъдем разбиращи, как да бъдем подпомагащи, както и от другата страна, как да можем да извадим този потенциал наяве и да го използваме в чисто практичните си, нали, нужди, бидейки юридическо лице, бидейки фирма, бидейки работодател, ние имаме нуждата да можем да ползваме хора от най-различен, нали, с най-различен потенциал, с най-различен умствен капацитет, с най-различен начин на мислене. Това ни е фокуса, да стигнем до там, да видим къде можем всъщност да извлечем най-много ползи. Като ще си говорим за всякакви неща, ще минем и през неща, които имат, така да се каже, биофизиологичен, почти опираш посока медицински характер. Ще си говорим за някакви чисто емоционални, нали, чисто човешки неща, които всеки един от нас малко или много трябва, така да се каже, да докосне като струна в себе си, защото взаимоотношението работодател и служител не е единствено и само базирано на взаимоотношенията, които са описани в трудовия или колективния договор. Всъщност това са хора, с които ние работим ежедневно, които с тях се сблъскваме в асансьора, в коридора, в кафенето. Хора, които разчитат нас, хора, на които ние разчитаме. И всъщност, поглеждайки от този аспект, чисто човешкия, това са хората, с които ние прекарваме най-
продължителната и най-съзнателната част от своето денонощие. И така в продължение на 40, някой път 50 години. Така че не може да игнорираме тези хора. Аз така да кажа, ако много държите на вашите приятели, ако много държите на вашето семейство, помислете сега колко често са също с вашите колеги. Дали не сте по-често с тях? Затова е важно, нали, така да се каже, да сме възприемчиви и толерантни не само докато сме навън на детската площадка, в парка, на биричка с приятели, а всъщност трябва да сме още по-обострени, възприемчиви към различните съдби на, така да се каже, другите, които са около нас. Много ви окуражавам да се опитате да преборите колко от тия хора всъщност се сещате кои са. Даже може да го пробваме наобратно. Ако искате, пишете в чата кои са тия, които за първ път виждате и се чудите, а, този пък кой е? Давай, тя ще напиша едно число, като се подготвях за презентацията, реално трима от тези. Не знаех кои се, трябваше да прочита малко повече за тях. Струват ли ви са познати? Тук ще ми помогне Ричард, да. Да. Повечето от тях сме ги виждали. Нали? Повечето от тях сме ги чували, ги слушаме. Повечето от тях са публични личности, така да се каже, които са под светлината на прожектора. Това, което знаем за тях, е, така да се каже, много таблоидно. Ние знаем жълтата преса за тях, нали, знаем за това, нали, колко печелят, какви кои карат, в какви къщи живеят, в кои филми са снимали, кои албуми са издали, кои компании са основали. Всъщност, това, което най-много трябва да знаем за тези хора е, през какви предизвикателства минават те, защото всеки един от тези тук, и те, това е само списъка, които, така да се каже, съм извадил за тази презентация, но това не е крайният списък на тези хора. Всъщност тези хора, същите тези хора, които виждаме тук, освен че са хора, които са създали нещо голямо, това са хора, които имат предизвикателства пред себе си. Хора, които страдат от депресия, от различни видове разстройство, било то посттравматичен стрес, било то биполярно разстройство, anxiety, дислексия. Всеки един от тях е минал там. Много от тях всъщност, като Ричард, примерно, казва, че те всъщност, ако не са били там и не продължава да са там, те нямаше да са тези, които са в момента. Самият Ричард казва, аз основах тези компании единствено и само, защото имам дислексия. Защото тя ми дава тази креативност, този различен поглед. Майкъл Фелпс, нали, момчето с многото медали, самия той, нали, има attention deficit disorder и hyperactivity, и самия той казва, че надали би имал тази целеустременост, надали би загребвал водата по един и същи начин, ако нямаше това огромно желание да се движи напред, да се придвижва във времето и в пространството, да е отличителен, да е различен от другите и да е винаги по-напред. Нали, това го прави невероятният атлет. И всеки един от тези хора всъщност намира, като така да се каже, някаква опорна точка, предизвикателството, пред което е изправен в чисто личен план, като начин да прогресира професионално. Естествено, ще кажете, е да, на тях им е лесно. Това са хора, които са известни, това са хора, които са богати, това са хора с влияние. Нали, виждаме на втори ред най-вляво, примерно, един принц. Нали, и казвам, той, нали, е принц, нали, естествено, на него ще му е лесно. Той може да страда от каквото си иска. Нали, няма проблем, той е обезпечен. Всъщност не е точно така. Нали, всъщност, същия този принц отива на война и там привръщането му всъщност развива просто травматичен, нали, стресов синдром. Не е като тези хора, всичките те да са родени със сребърната лъжица в устата. Повечето от тях не са потомци на никого. Повечето от тях всъщност са се справили с живота и то много по успешен начин, въпреки всички предизвикателства, които, така да се каже, човешкият геном, майката, природа или каквито и да са хилядите фактори, които обославят, защото те са много в някои от ситуациите, а те са справили въпреки това. Нали, от сега погледнато е лесно да кажем, на тях им е лесно, когато те са били всъщност малки деца, ученици, тинейджери, студенти, някои от тях дори не са завършвали университет, не им е било толкова лесно.
И ако кажем, нали, че тези хора, нали, и те са повече всъщност в музикалната индустрия, те са повече артисти, ще кажем, еми, да, да, ама те по принцип, нали, са си малко по-така, нали, малко по-арт, малко повече залитат, нали, по-са експресивни. Всъщност изследването в момента показва, че над 80% от хората, които се занимават в тази индустрия, говорим, нали, за изкуства под формата на пеене, кино, театър, са интроверти, дълбоки интроверти, не са екстроверти. Може на сцена да изглеждат така, но това не е това, което правят вкъщи. И ако трябва да погледнем от друг ъгъл, всъщност не са само тези по-арт ориентирани хора, по-публични личности. Имаме и други хора, които са също там и са също някъде в нетипичното развитие, в атипичното развитие. И лесно е да кажем, нали, че еми, да, ама, нали, те са гениални. Не опира точно до това. Не опира точно до гения. Аз бих казал, че да, със сигурност някои от нещата, които те са направили, са доста гениални, но някои от нещата са ежедневни и обичайни. Ще дам пример с голобрадия дядо, извинявам се, не голобрадия, много брадия дядо по средата, Чарлз Дарвин. Всички го асоциираме с това, че той е, нали, развил една теория, която, дето се вика, в хода на времето доста хора са повярвали на нея, наложила се. Всъщност малко хора говорят за това, че всъщност той е атипичен мозък. И тук всъщност на тези снимки са показани хора, за които е доказано или много силно се спекулира за някой от тях постмортем. Т.е. вече след като са починали, са диагностицирани, че са хора в аутистичния спектър. Чарлз Дарвин е човека, открил офисния стол. Той е човека, който така да се каже, изнервен от факта, че трябва да се придвижва в пространство, да стане и да се премести няколко метра на крака, за да си вземе книга или манускрипт, измислил офисния стол, като е монтирал 4 колела на нормален класически стол с 4 крака. Впоследствие, нали, това става масова практика. Трудно си представяме съвременен офис без това. В момента обаче, когато той го е направил, да говорим, нали, за доста години назад във времето, той е бил, аз така да кажа, странния отшелника в този офис. Нали, всички други могат да станат и да се преместят в пространството, да вземат една книга и да се върнат на бюрото си. Само той не може. Само той трябва да скърца и да обикаля напред-назад, като зоологическа градина с този стол на колелца. И всъщност това, така да се каже, е малко разликата между това, което по принцип трябва да се случва и това, което тези хора ни дават. Никола Тесла всички са наричали луд, но и буквално с тези думи. Защото тогава, когато са откраднали едни от първите му патенти, и те са свързани пак с електричеството, той това, което казва е, ами всъщност това, което са откраднали, е много добра идея и може би ще имат и средства да доразвият. Аз няма да ги съдя, даже ще им дам пари, за да доразвият това, което са откраднали като идея. И няма да защитавам патент, защото вярвам, че те ще го направят по-добре от мен. Малко са тези, така да се каже, личности, характери, които правят точно това. Когато някой ги украде, те да отиват да дават допълнително пари, защото вярват в идеята. Тези хора са живяли нелек живот. Ние ги премерваме през, така да се каже, дистанцията на времето и казваме, е, да, Ханс Кристиан Андерсен. Всъщност, Кристиан е неправилно произношение, правилното му име е Ханс Кристиан Андерсен. Сега може би почваме да си обясняваме защо всъщност няма нито една приказка, която завършва с щастлив край. Той не е живял щастлив живот. Не е бил окей със себе си, с обществото и с много неща. Въпреки всичко е творил. Създал невероятни неща. Моцарт не е бил от хората, които са живели много щастливо или добре. Но за сметка на това е правил това, което прави много добре. Бил Гейтс, много хора биха гледали в момента, нали, така да се каже, нали, като а да, он е с многото милиарди, а да, он е с ваксините, нали, напоследък, он е с 5G-то, нали, в смисъл, всякакви митологеми ще има, нали, около тая личност. Всъщност Бил Гейтс е аутист. И всъщност това е една от причините, защо той има такъв дълбок интерес към компютрите, към програмирането, после към бизнес-анализа и създаването на компании и организации. Неговата фикс идея никога не е била, аз ще направя няколко милиарда. Не е това, което го води. И от тази гледна точка, като разгледаме този списък, всъщност това е доста, така да се каже, къс списък. Защо е къс този списък? Хората с аутично, с разстройство от аутистичния спектър
полуофициални, нека да ги наречем, данни, понеже тук също има и дебати колко точно са примерно, може спокойно да кажем, че спокойно на всеки 4 до 5 човека от общо 100, някой от тях е някъде в този спектър. Защо може да го твърдим? Ами като вземем просто една обикновена извадка, нали, вземем 5 класа от едно училище, нали, с между 100 и 125 деца, ами толкова деца виждаме там, че са с диагноза. Нямаме все още достатъчно развити, така да скажа, източници на такава информация. Имаме някакви в България, но не са напълно развити, както трябва да бъдат. И в световен мащаб не е много по-различно, нали, но примерно хората, които са с дислексия, така да го кажем, са приблизително между 5 на 10 на 100. Лесният начин да си го представим, примерно на нашия етаж в нашата сграда, която работи, имаме 100 човека, значи 10 са с дислексия. Дали го знаят, не е много сигурно. Всъщност истината е, че има им статистика за това, че на всеки втори човек с дислексия не е диагностициран. Така че хората с дислексия, нали, това са хора, които изпитват доста големи затруднения при четене, при писане и при, така скажа, асимилиране на информация в невизуален вид. За тях информацията по-добре да бъде в визуален вид, отколкото в текстови. Те имат и други предизвикателства, много набройно, така да се каже, справят си се. Виждаме, че не е проблем. Ако тръгнем, нали, да казваме, ами добре, ама тези тук хора, нали, те са все някакви такива, нали, малко отиват на лудия гений, нали, типаж. Къде точно са хората с аутизъм? Аз би казал, дори тези хора не са достатъчно представителни. Просто са достатъчно известни, нали, за да покажем, че има ги около нас. Всъщност, трудно ни е, нали, да ги класифицираме, защото в единия случай казваме, ами това са, уния нърдовете, аз ги знам, нали, дето стоят, нали, в мазето пред постоянно пред компютър и миришат на дискети. Или пък имаме, нали, Штурия, Микеланджело или Леонардо, другия край на спектъра. Много хора погрешно си мислят, нали, Ивелин е дошъл днеска да им говори за Монк. А всъщност типажите, които, така да се каже, характеризират аутистичното разстройство в кината, не са добри типажи. Монк страда от 11 разстройства, нито едно от което не е аутизъм. В смисъл, той е, така да се каже, агрегиран типаж на нещо, което не съществува в реалния живот. Със сигурност не е Рейман. Нали, повечето хора ще кажат, аз съм гледал този филм, спомням си, нали, там имаше с Том Круз, беше интересно. Не е това аутизма. Това, което аутизма не е, нека да кажем какво и не е, това не са някакви хора, които живеят в паралелна реалност, говорят си с извънземни, чуват на радиочастотни вълни, които нормалното човешко ухо не разпознава, получават послания от космоса или имат отворени чакри. Не е това. Тук не става въпрос за кристални деца, индиго деца или подобни глупости. Може би аз би казал така, да се каже, по-добре организиран образ и така покриваш голяма част от предизвикателствата е филма с Бен Афлек, Счетоводителен. Този петък ще го дават, нали, по BTV, екшън, мисля, че по BTV екшън, така че може да го изгледате, ако ви е интересно. Там има доста, така бих казал, сносен прочит. И все пак, ако се опитаме, нали, да кажем, не казваме какво не е, да се опитаме да кажем какво представлява всъщност, нали, аутизма и спектъра като цяло. Сега, единият начин да го обясним е с предизвикателствата. Предизвикателства, които се виждат проявяват в различни степени. Затова бих казал и, че много от специалистите го наричат спектър, защото има деца, които примерно имат проблем, и то много съществен проблем, с ригидността, с някаква форма ритуали. Примерно придвижват се по един и същи начин до училище или се връщат по един и същи начин от логопеда в къщи. Промяната на тези правила е стресова за тях. Наистина причинява болка. Нали? Така да се каже, тя е не истинска физическа болка, нали? Но така да се каже, еквивалентно като усещане, че все едно им причинява болка. Излизането от този типичен начин на мислене е проблем за тях. Това води до много, така да се каже, тежки предизвикателства и пред родители, и пред работодател, защото, нали, в някои случаи тези хора, нали, така да се каже, не са готови да счупят модела. От друга гледна точка, всяко едно стимулиране на излизането с крачка малко повече страни от стандартния модел им помага страшно много. И при
интензивна работа, особено в детските години, повечето от тези неща отпадат, нали? Не всичко, но така да се каже, това отпада. Имат някои от тези хора, имат предизвикателствата в, като цяло, интеракцията в социален аспект. Много от това се обяснява с фактори, които са чисто биофизиологични. Ако покажеш на един невротипичен мозък, нека да наречем невротипичен мозъка на човек, който не страда от аутизъм. Той обикновено разпознава това дали е мъж и жена между 50 в, така да скажа, мозъци с ниско IQ 100 милисекунди. Нали, даже бих казал 50-75 порядъка. Той разпознава своите близки приятели и майка за до 30 секунди. 30 милисекунди, извинявам се. Тоест, изключително бързо се процесва тази информация. При едно дете, в някои случаи дори възрастен индивид с аутизъм, обработката на тази информация и преценката дали това на снимката е всъщност мама, може да отнеме до 150 милисекунди, т.е. около 5 пъти повече. Това е миниатюрно и всъщност, ако се замислите, значи той, техният мозък спокойно разпознава 5-6 такива снимки в секунда. Не е проблем, не е драма, но просто така го давам като пример за това, че има си предизвикателство, не е само в визуалната преработка на информацията, има и така да се каже структурно различие, по-скоро функционално, извинявам се, различие в техният мозък, че примерно центрове, които служат за един вид обработка на информация, много често биват използвани за друг вид обработка. Пример за това е много от децата имат всъщност забавено развитие на речта, до степен, в която може би за момента статистиката е около 30% от тях дори не развиват реч. И една от причините за това, което за момента, нали, е диагностицирано и доказано, е, че всъщност център, речевият им център се използва за аудио-видео процесинг. Просто мозъкът използва този дял от мозъка за нещо друго. И затова им е трудно да го преработят и асимилират. Но пък много тези деца, които са така наречени non-verbal, не се научават да говорят, пък изключително добре реагират на визуално стимулиране. И всъщност могат, нали, да се ориентират чрез визуални, така да се каже, методи, с таблети, с пекс карти, има всякакви различни вече модификации на това. Защото всъщност там това е развито. Има и хора, които имат много лошо развита концентрация и задържане на вниманието в този спектър. Хората с ADHD, нали, Attention Deficit Disorder, са точно хора, които трудно задържат вниманието си върху едно и също нещо. Нали, като децата в детската градина, в училище са тичали напред-назад, били са малко по-буйни, доста експресивни, в известен смисъл дори някои биха казали невъзпитани, непочтителни, което не е така, те не са невъзпитани, не са непочтителни, по-скоро има толкова много идеи, генерира толкова много, така да скаже, енергия във всичко, което мислят, че те даже и го и правят. Един нормален мозък обикновено не дава команди да изпълни всичко, което си помисля. При тях, нали, няма много толкова много задръжки и всичко им се струва много естествено. Много от тези деца в спектър имат и сензорни дефицити, т.е. обработват информацията по различен начин. Това, което имаме отпред, нали, централният лоб на нашия мозък, е мултиплексора, ако говорим малко по-компютърен жаргон, е превключвателя, който всъщност преразпределя информацията от различните сетива. Колко сетива разполага човек? Нали, някой ще каже 5, нали, някой ще, нали, хитро ще подхвърли, не 6 са. Всъщност за момента са неизвестни 105 сетива. Нали, не са 5, не са само да виждаш, да чуваш и да усещаш. Пример за това би могло да бъде, има два типа сензори във вашите ръце, крака и като цяло тяло за натиск. Едните са повърхностни в епидермиса, другите са дълбочинни сензори на натиск в дермиса. Това е месото, така се каже, нали, епителната тъкан под епидермиса, под кожата. Имате усещането за топлина, като сложите ръка на котлона и казвате, котлона е включен. Имате проприоцепция, това е много важно, така да се каже, усещане, което повечето хора не знаят, защото го имат. Нали? Тие, които не страдат от дефицит на проприоцепция, нали, си го възприемат за нормално. Това е къде се намират моите крайници в пространството, къде са ми ръцете, къде са ми краката. Затова и хората, примерно, често с аутистично разстройство, нали, аутисти, се чувстват изключително комфортно във водна среда, когато плуват, защото натиска, налягането, което оказват водните молекули върху тялото, абсолютно равномерене навсякъде. И всъщност те тогава получават усещането за къде всъщност се намира моето тяло. Аз така ще го дам като пример, ако си спомнете, имаше една сцена от един филм, в който
Мисля, че беше с Електра и с още един такъв фантастичен герой, който е сляп. Та всъщност той видя своята приятелка за първ път, когато валеше дъжд, защото е сляп, нали? Но всъщност по начина, по който капките удряха по нейното тяло, той оформи образ за това колко е красив, как добре изглежда. А някои от тези хора така възприемат и усещането си за пространство. Те трябва да усетят натиск. Нали, някои от децата трябва да усетят много повърхностни, някои от примерно възрастните индивиди казват, че трябва да усетят доста по-силен натиск, за да може да реагират, но това е само едно от всичките 105 известни до нас сетива. А има и такива, които предполагаме, че имаме такива, но все още не сме сигурни по какъв начин работят. И като съберем цялата тази информация в централния лоб, всъщност това, което се случва тук, започва едно филтриране. Тук зад челото ни се случва анализа, кое е важен сигнал и кое трябва да притъпим. Тук е мястото, където мозъка преценява. Чувам отстрани стържен моторна резачка, чувам, че някой коси ливадата, чувам птичка, която пее, чувам как пералнята издава сигнал, че прането е свършил, чувам, че сина казва, мамо, има ли мляко, чувам и така нататък. Говорим само за аудиосигнала. От всички тези, да речем, 10-12 неща, които сме чули, мозъкът преценява, аз в момента трябва да слушам Ивелин, защото това ми е най-важно, в момента съм в тази сесия. Искам да чуя какво се случва тук и ще игнорирам и за млякото, и за пералнята, и за птичката. Повечето, обаче, хората в спектъра им е трудно да асимилират кое ми е по-важно и те всъщност възприемат целият този частотен канал, нали, така се каже. Всичката тази информация за тях е важна и те не я пропускат, не филтрират. Също се случва и с очите. Знаете за ефекта, нали, 25-ти кадър. Повечето от хората всъщност имат 23,4 кадъра в секунда, нали? Но между 23-25 по-развити око, по-тренирани ученца могат да разпознаят 27-28 кадъра. На шимпанзето започва 29 кадъра нагоре. Така че всъщност ние сме деградирали, еволюционно сме деградирали, ако сме произлезли на чукоподобни маймуни, предположим, че Чарлз Дарвин е прав, ние сме деградирали, сме загубили това умение и сме го загубили нарочно. Защото всъщност това е сензорно претоварване, ако вкарваш толкова много информация, нали, и трябва да я анализираш. И като ги смесим всичките тия сетива, какво ми мириш в момента от кухнята, кой в момента тропа в коридора, как се усещам в тялото, усещам малко болки в гърба, може би майше ми се заклещи прешлен, имам чувството, че трябва да си спукам кокълчето на дясната ръка. Всички тия неща в един момент се смесват и ние преценяваме на кое да му дадем приоритет. Това е и сензори процесинг дисордър, така моето профанско обяснение. Липса на добре развита приоритизация, кое е важно и кое не е важно. Отчитайки този факт, нали, това може да го, така да се каже, нали, да го потвърдим, ако нормален, нали, без да обиждаме или даме етикети, но наречем не аутистичния мозък, при един и същи входен сигнал, той би реагирал ето така, а така би реагирал един атипичен, нали, нетипичен мозък на, примерно, това е дете с синдром на Аспергер, което е пак диагноза в спектъра, на аутистичния спектър. Всъщност, виждате колко много брой връзки са активирани. И сега някой ще каже, ама това добре ли е, зле ли е? Ами аз бих казал много просто, ами различно е. Не е добре, не е зле. Нали, няма как да го класифицираме като добре, нали, няма как да го класифицираме като зле. Някой би казал, мозъка в момента прегаря. Ми не, не прегаря. Нали, всъщност, това, което е замерено като микрофаради, същото количество електроенергия, както и биофизиологично същото количество кислород. Защото всъщност кислорода е, така скаже, горивната единица на мозъка. 80% от всички кислород, който поемем при дишване, отива за мозъчни функции. Няма разлика в кислорода, няма разлика в калия, няма разлика в натрия, няма разлика в протеинната комбинат, протеинния шейк. Всъщност има, но не съществена за това, което обсъждаме в момента. Няма разлика и в нивото на електрически потенциал. Което означава, че всъщност това е просто друг вид мислене. Различно. И дори някой би казал, ами те сигурно имат нещо друго в мозъка си там, което им действа, им натиска или... Не. Структурно мозъците са идентични. Оформени са по идентичен начин. Дяловете са, може би, в различна пропорция, чисто като големина. Нали? Примерно фронталния лоб на тези деца обикновено е малко по-голям.
това е и така да се каже чисто диагностично, лесно се разпознава повечето от, особено когато говорим за деца, децата са в аутистичен спектър, са много така характерно, са много красиво голямо чело, нали, тип ботевско чело. Нали. Те са обикновено доста красиви деца визуално, нали, понеже имат доста така оголемена глава и имат много така интелигентно изражение. Но това пак не е структуроопределящо. По-скоро определящето е, че дори и под състоянието на упойка, при отворени очи и прожектирането на образи, представете си, примерно показваме, речем, снимка на лъвче на човека, който в момента е под упойка с отворени очи. Функционално ядрено-магнитния резонанс показва едни неща за мозъка на невротипичните и съвсем други неща на активация при нетипичните. Не може да кажем това добре или лошо. Никой, така да каже, няма правото да твърди това добре или зле ли. Може обаче да съдим от резултата. Това, което съм наблюдава като резултат е, мозъка на човек с аутизъм задава повече въпроси и търси повече отговори. Тези хора не използват класическия, така да кажем, модел на протичане на нормалната електропроводимост. И ако примерно при вас си представите във вашият апартамент имате 10 контакта, електрическа мрежа вързана с централното табло, и знаете откъде минават жиците и долу-горе откъде, ако се прекъсне тока, кои уреди ще спрат. В един атипичен, нали, аутистичен мозък, този мозък минава по всевъзможни пътища. Този ток, дето се вика, може да мине през кабела за интернет, може безжично да прелети по индукционен механизъм, нямате начин да гарантирате как мисли. Не минават по така наречените невротипични пътища, сигналите. И дялове от мозъка, които служат по принцип класифицирано за едни неща, могат да бъдат използвани за съвсем друг вид операции. Затова стигаме и до тия феномени, нали, че имаме хора, аз ще покажа снимки, нали, за да може да ги асоциирате за кого говорим. Ето този момък, Даниел, е решил, интересен човек, който решил, че иска да запомни в първите 20 000 числа след запетаята на числото пи. Отнема му 24 часа, за да ги запомни и седмица да ги репетира, след което сяда в лондонското метро и 7 часа и половина рецитира първите 20 000 числа след запетаята на числото пи. Прави го просто като експеримент, нали, за да види докъде може да стигне. Единственото пауза, която прави в рамките на тия 7 часа е, за да пие вода, понеже му пресъхва от постоянното говорене устата. Има го и онлайн записано видеото, уникално е, бих казал, след първите 5 минути ви става скучно. Но този човек, така да се каже, чупи друг рекорд. Исландски е най-трудният език в света. Много, много трудно се учи исландски, ако не си роден исландец или ако нямаш майка или баща исландец. Той, ако се сещате, он е език, на който като избухна един вулкан, никой от телевизионните новинари не може да произнесе името на вулкана, защото имаш и няколко поредни джата и лъта едно след друго. Той решава, че ще научи исландски, въпреки че вече знае едни други 17 езика, той е полиглот, и казва, аз ще науча исландски за една седмица и след една седмица ще водя новините по исландски канал едно, така да се каже, на исландската телевизия. И исландци няма да разбират, че аз не съм исландец. Това се случва, той наистина води новините, исландците наистина не разбират, че не е исландец. Всъщност, някои от хората се усещат за едно специфично произношение на една дума, в множествено число, но е, така да се каже, уникален в това свойство, той дори не се занимава с езици, той не се занимава с компютърна лингвистика и нещо подобно, така да се каже, да го приближи към това. И това го прави, защото мозъкът му не е по-добър. Нали, много хора ще кажат, ами той е някакъв вид гений, нали, така се е родил, нали, сигурно си е, като малък са го изтървали на главата. Ами не, не е стърван по глава и не е гений. Просто мозъкът му работи по различен начин. По същия начин и Шакунтала Деви, нали, лека и пръст, тя почина преди няколко години. Шакунтала Деви беше уникална с това, че тя изчисляваше корен 23 от число, което е с над 200 разряда. Нали, не знам дали се сещате какъв е алгоритъм за изчисляване на корен. Нали, се сетим за корен 2, може би за корен 3 и оттам нататък мозъка ни блокира, защото корен 23, за да бъде изчислен на толкова дълго число, НАСА е трябвало година и половина инженерите да мислят какъв компютър да сътворят, да измислят, защото нито един от съвременните компютъри не може да реши тази задача. Елката, примерно, класическият калкулатор, смята до корен 7 при 9 разряда. Отнемаме толкова време да конструират такъв компютър, за да може да проверят резултата,
която тя 28 секунди мисли и изстрелва като отговор. Бих казал един различен мозък. Не по-добър, не по-лош. Но сигурно сега се сещате, доста често сте всъщност били свидетели, излиза някакъв човек на сцена и казва, като умножим е това огромното число по това огромното число, резултатът е еди кръв си. Или пък, ами коя дата ще бъде 23 март 3057 година? И човека казва, момент, а вторник. Проверяват, да бе, верно, вторник. Как го правят? Всъщност има доста така логични обяснения, описания за това как го правят. Някои от тях го правят чисто визуално. Ще ви дам един пример, да представите колко различно смятат, изчисляват тези мозъци. Когато ние събираме числа, си представяме едно число под другото и започваме да събираме от дясно наляво, събирайки 3 с 2 и долу записваме под линия 5. Или пък прехвърляме и едно на ум. Сещате ли се? Това е математиката, която учим в първите си класове. Когато тези хора тръгнат да изчисляват тези огромни числа, един от тях обяснява следното. Аз започвам да рисувам картина, като започвам с числата в средата на числото, не от края, не от най-отляво, не най-отясно, средата на числото и всяко едно число, нали, всяка една цифра, извинявам се, всяка една цифра си има цвят и тройката е жълто и четворката е зелено и това е червено и когато 3 с 4 се събира, това е жълто с зелено, като се смесят, какво се получава, нали? Еми, се получи, нали, жълто със синката с месец, се получи зелено. И всъщност използват RGB кодове, цветокодиране, за да почнат на един двумерен, нали, така да скажи, чаршав, да рисуват всичките числа на тия двете числа, които умножават. И на финала просто ни разказват какво виждат на картинката, като цветове, като топлинна гама. Толкова различно смятат тези мозъци. Някои си го представят като кофи, които са вързани на дърво и се самобалансират чрез сложна механична система от ролки и макари и така събират големи числа. Сигурно сега вече си мислите, че аха, май знам диагнозата на Димо Падалски. Сещате ли се оне шемет от минута е много, дето знаеш отговорите на всички въпроси? Имаше един случай, в който Димо Падалски го бяха запитали, може ли да каже кой е и колко точно е висок, в коя държава се намира и кой е най-близкият град до 117-я по височина връх в Латинска Америка. И той го назова и се оказа, че точно този. Как може един мозък да помни толкова много? Ами може, но на цената ме нещо друго. Обикновено тези, така да се каже, вече в посока савант мозъци, те в случая реално той е мега савант, не е савант, той е извън тази савант категоризацията, Димо, те имат голям друг дефицит. Най-често това е в социалното. Тази девойка наскоро нашумя, Грета, дали сте съгласни с нея или не, всъщност няма значение. Нейната мотивация, нейната страст идва изключително много от факта, че мозъкът е различен. Тя не е съгласна с много неща в този свят. Angry young woman. Но причината да не е съгласна е, защото една от причините, тя не, така скажем, дори не напълно разбира, защо другите не правят най-логичното за нея нещо. Да спасят собствената си единствена планета. Та, бих казал, тя май е най-нормалната изнежда всички ни. Просто така погледнат от другия аспект, защо не го правим? В смисъл, какво толкова ни пречи? Този младеж е всъщност на 16 години, когато го номинират за Нобелова награда за теоретична физика, понеже няма, нали, за математика. Интересен момък е. Да, някой би казал, защо не си връзва обувките само това дете? Какъв му е проблема? Не може съм... Той обувките си не може да вържи, ще ходи да ми решава задачи, нали, се занимава с теоретична физика. Теоретична физика, он е дял от физиката, където е Хокинг, ако се сещате. Он е момъка с черните дупки. И тези хора се занимават с неща, които са извън нашата планета, буквално или преносно. Даже са извън нашата слънчева система, буквално и преносно. Та, аз така да кажа, не е задължително тези хора да ги възприемаме като супер таланти, някакви титани. Тези хора, разпределението на гениите на хората с аутистичен спектър и разпределението на гениите в невротипичните хора е еднакво. Както и така да се каже, имаме и глупавички деца в спектъра, както имаме и глупавички деца, невротипични деца. Тоест, не е IQ-то. Не е липсата на, в известен смисъл, на EQ, емоционална интелигентност. Единствената причина тия хора да са по различен начин категоризирани е просто, защото са невротипични. Сигналите в мозъка им текат по различен начин. И сега,
Тук ще спрем с тая, така да кажа, негативната част, да казваме какво ни има работи и колко са зле и как ни им се получават нещата, или пък с тая гениалната част, какви невероятни неща, които ние никога като невротипични няма да се научим да правим. Аз искам да конвертираме дискусията малко в какво правим с всичко това, с цялата тая информация. Едно от нещата, които може да правим е, така да се каже, да се възползваме. Чисто егоистично, говорим от гледна точка на един класически алчен капиталист. Как може да се възползваме? Ами, първо, да ги вкараме като работна ръка. Да ги използваме тия хора. Нали, нека да, дори да не го гледаме от аспекта чисто човешкия, че имаме нужда да помогнем, че те имат някои предизвикателства. Аз би казал, нека да погледнем от аспекта. Ние имаме нужда от хора, които са diverse, имаме нужда от хора, които мислят по различен начин. Нямаме полза да ходим в зали, да се събираме 10 човека, които всички да кимаме и да казваме да, съгласен съм, така е, шеф, е, добре е така. Нали, всъщност, къде ще си купиш иновация? Може би ще отидем и ще инвестираме в think tank компаниите. И ще дадем милиони за някой гениален, който да дойде да ни защити патента от наше име. А познайте какви хора се назначават в think tank компаниите. Think tank това са компании, които се занимават с research, единствено с research, не с development, само с research, после готови research papers продават вече за development. Познайте какви хора назначават най-вече в think tank компаниите. Една от най-големите всъщност субсидиратори на think tank компании в света, IBM. Не е случайно. IBM притежава над 700 000 патента. Как IBM е измислил с истината, те са доста служители, нали? Почти 200 000, но как 200 000 човека измислят 70 000 на 700 000 патента? Не, много просто, не ги измислят. Купуват ги. Кой би могъл да измисли тези неща? Ами хора, които не мислят по типичния начин. Аз така да кажа, ако чисто капиталистически погледнем на въпроса, пак работодателят има голям бонус, така да се каже, да взема тези хора на работа, да ги държи вътре в работната ръка, а не отвън. Защото няма полза тези хора да са на социално подпомагане или нещо такова. Няма полза за тях, няма полза за техните родители, няма полза за техните съпруги и деца, няма полза за работодателя. Никой не печели от това да има хора, които не плащат данъци. Никой. Нали, дори работодателя не печели. Та, затова как някои са успели хитро да го направят. Израелската армия има така наречен юни 99.00. В 99.00, нали, израелската армия, ако си припомним, армията е една от малкото армии в света, където няма искам, не искам, няма дали си мъж или жена, родел ли си на тяхна почва, имаш ли тяхно, така се каже, гражданство, дето се вика... Ако си от Израел, ще ходиш в армията. Може да се откачиш, ама е трудно. И всъщност 99.00 само аутист може да си, за да влезеш в този юнит. Защото всъщност там тези хора се занимават с дейност за intelligence surveillance, който, така да се каже, невротипични мозъци трудно ще обработят такива огромни обеми от визуална информация. Няма как. И има още един склад, който се занимава, нали, снайперисти. И си ви ще кажете, ами те за какво са ги взели снайперисти? Ами те сигурно са, сетих са филма Счетоводител, някакъв килър там, и понеже разбираш, те не били социални тия още като деца, сега значи могат да станат хладнокръвни убийци. Нищо подобно. Всъщност те специализират поради факта, че не вменяват твърде много лични емоции, собствен unconscious bias, те изключително точно дефинират кой е нападател и кой е жертва с много по-голяма точност, отколкото един нормален дет се вика полицай или военен би го направил. Което е много ценно умение. Аз така да кажа, тези, които, нали, са, така да се кажа, са по-близко до концепцията за SWOT, нали, SWOT са тия специализираните войски, спецназ и подобните, не е трудно да се научиш да се биеш с ръце, не е трудно да се научиш да стреляш с пистолет, не е трудно да се научиш да стреляш с огнестрелно оръжие или да се научиш да караш танк. Едно от най-трудните умения, и това е, там е breaking point, там мястото, където тия хора се пречупват емоционално, психиката им пропада, е умението да отличат враг от приятел. Тези хора, нали, го правят абсолютно интуитивно, много по-бързо. Друг пример за това, нали, така да се каже, са в Америка, примерно, има такъв специално подразделение, което се занимава ракетни войски, натискат бутончето за прихващане на цел доста по-бързо. Просто защото процесват визуално информацията по-бързо от компютъра. Но аз така да кажа, ако се фокусирам малко повече, излезем това, нали, чисто армейския принцип, много, изключително много може да се печели от хора, които имат
особеностите на крайностите на спектъра. Едните имат супер много фокус върху детайла. Страшно огромен фокус върху детайла. Аз имах такова интервю, където имахме един въпросник. Той представлява, представете си го, един лист нали, А4, може би не се вижда от камерата, но един лист А4, който цел е запълнен с цифри и с букви. Тя е обикновена детска задачка, ако се срещате. И ние му казваме, не намери думичките, които могат да се оформят с тия буквички, ами ми кажи колко наброй спелинг грешки има в тези думи на този лист. Невротипичните хора, които бяхме интервюирали преди това, около 35 човека бяха минали преди да се появи този чешит, намираха 3 до 4 думи. Не спелинг грешки, 3 до 4 думи. Този човек погледна само листа и каза, е, верно ли, стига, е, това е много, много гадна задача, нали, смисъл. Думите са 38, спелинг грешките са 11, но имате на едно място нещо, което може и да е с две лъта, може и да са с едно ла. Е, как само от един поглед го разбра това? Нали, принципно тази задача нали, беше феноменална, защото прохождахме с английски бизнес и англичанина го беше дал. Тази задача беше давал 22 години изпитва дейта аналисти, хора, които ще манипулират данни, ще работят с големи масив данни. Тази задача беше давал на стотици хора. Впечатлително беше, че каза, аз не съм виждал такова нещо. В смисъл, този човек не, беше ми написал в чата hire 3 удивителни. Нищо повече. В смисъл, няма защо повече да се интервюираме. Той ще работи като Data Quality Analyst и ще обработва 52 таблица с данни с 52 милиона реда и 10 000 колони. Трябва да намира грешките в тази матрица. Това е доста голям Excel. Не се събира в Excel. Обикновен Excel не го събира. Този човек ги намира тези неща. Просто ето, тук има проблем, тук има проблем, тук има проблем. Същото на обратната част на този спектър е хора, които имат ниска концентрация, нямат много внимание в детайла. Що би било ценно за един работодател, значи човек, където не внимава? Ами защото не внимавайки, те не влизат в ежедневното, в злободневното, в малкото, в деталното. Да, тези хора ще бъдат отчайващи, ако проверяват полици или па вкарват фактури. Но ще бъдат гениални, ако дойдеш им дадеш тази задача. Искам да имам чаша, която прилича на сфера, която е описана около куб в 7-мерното пространство. И тези хора ще почнат да ти го чертаят. И те го правят. Защото има така нещото алефно мислене. Те мислят извън, някои от тях мислят извън трите или четирите измерения. Лесно им да си представят концепция за хиперкуб. Лесно е да работят с 3D и CAD системи. Ние, трябва да се каже, се потяхме, като трябвахме да имаме техническо чертане, защото трябва да направим един диагонален разрез на двигател или на клапа или на нещо си. Тези хора, тези неща си ги въртят в главата, си ги транспонират тия матрици. Неща просто за транспониране матрици отзад математически модел. Те го правят толкова интуитивно, както ние в момента си представяме как ли би изглеждал един добре аранжиран букет. Та, имаме нужда от хора, които са в двете крайности. Не е задължително само тия ригидните, аналитичните, фокусираните само в детали. Трябва ни от хиперактивните, импулсивните, креативните, дето пък могат могат да щупят модела и да кажат, ми пичва, не сте пая, не се пая така. Има и по-добър начин за тази спирала, описана около. Друга полза е, сега тук може би някои хора на кола, нали, понеже са близо до темата, ще ме подкрепят или пък не, но аз лично за момента не съм се срещнал с аутист, който да ме излъже. Нали. Имаш един момент, в който на мен спорта ни се стори, че си нали, като че ли се опита да налъзне лекинко и ние скачахме от радост, от кеф и викахме, е, дано се научи да лъжи това дете, колко ще е яко. Нещо, че е малко по-типично. Но тези хора като цяло много трудно лъжат. Нали, да не кажа, че не лъжат. По същество те не намират концепцията за алтернативна истина за удовлетворяваща. Не търсят това. И аз така да кажа, сега си представим как би ви звучало да имате служител, който има изключително или концентрация и внимание към детайла, или пък е изключително креативен, който не лъжи, не намира нужда да стои по 2 часа в работното време на Фейсбук. Защото като цяло има по-ограничен фокус, интерес и социален кръг. Не иска да говори глупости в коридора. Как си, колежки? Добре, след това, как хубаво ти стои. И това е труден за тях разговор. Понеже е по, така се каже, няма конкретна цел, няма
няма таргет, то е просто за билдване на relation. И защо пък да не назначим такъв човек? Аз би казал, ми да, нека да го направим. Та, това е интересна извадка, нали, аз се спрях точно на нея, защото е извадка направена от човек, който е с аутизъм. Нали. А това е жена, която до 6-7-та си година не е промълвила нито звук, не е казала нито дума. Последствие, нали, проговаря, развива се, става доста известна, пише книги, професор е в няколко университета, има филм направен за нея, Temple Grandin се казва, нали, така се каже, интересна личност. Нали. Пикантна личност. Не е гениална, нали, в този класическия смисъл, не е Микеланджело, не е Леонардо, нали, не е Моцарт, но в някои от нейните отношения, по начина, по който тя работи и говори, аз би казал, там се вижда изключително много разликата в начина, по който тя мисли. Нали, едно от нещата, нали, за което тя обяснява, понеже е конструктор на нещо много специфично, конструктор е на тунелите, по които се отвеждат кравите, за да може механичен чук да им раздроби черепа, нали, в кланица, в масови кланици в Америка. Нали, това е много специфична професия. Тя е номер едно за това в света. Няма друг по-добър инженер-конструктор на това. Но има причина да е така. Та, самата тя работи в университет. 99-та година прави тази извадка, която е представителна извадка за кои професии не са много подходящи за хора в аутистичния спектър и обяснение, много детално обяснение защо и кои са подходящи. Касиер не е много подходящо, защото има много бърза, безцелева интеракция с хора, където малките грешки водят до голяма степен на фрустрация. Защото ако леко объркаш със средството, моментално имаш някакъв дневен клиент и не знаеш как да го, така да скаже, парираш. Всички професии, които изискват изключително бързо превключване на контекста, като примерно диспетчерка или диспетчер в таксиметрова компания, който трябва да поеме по едно и също време 3 обаждания и 100 адреса. Човек, който трябва да е на фондовата борса, за да може, ако се сеща там като по филмите, да ръкомаха, купува и продай. Нали, това е много split second decision making и така да се каже, в повече случаи те могат да правят тези решения, но не намират логичната аргументация защо са ги взели. И не е полезно. Естествено, заради факта, че повече от тях имат диспраксия, т.е. проблем при вокализирането и произнасянето на звуците, асоциирането, нали, всъщност каква дума си мисли моят мозък и как точно ще си подредя устните, езика, зъбите, за да я вокализирам. Те не стават хора с... Много от тях не са подходящи за професии с изискващи добра дикция. От типа на телевизионен водещ или, нали, както бяха дали като пример, коментатор на конни състезания. Въпреки, че един от, всъщност да не кажа, най-добрият коментатор на конни състезания в света, който произнася над 500 думи в минута, е всъщност аутист. Така че то си има изключение на изключенията. Къде обаче може да приложим техните умения? Много от тях са visual thinkers. В смисъл хора, които казват, не ми е трудно да чета текст, трудно ми е да се фокусирам, да се концентрирам, дислексичен съм или имам някакво друго предизвикателство. Те развиват пък изключително силно своето, така да кажа, визуално възприятие. Ако сещат ония хора, дето, абе, какъв беше номера на оная кола, дето засечи преди 2 месеца там на Орлов мост? И той или тя казва, по-често той, защото 4/5 от хората с аутизъм са от мъжки пълно, да речем, тя казва, момент да си спомня. Тя не си спомня, тя връща директно кадъра и разчита буквите, които мозъка е запълнил. В смисъл, те помнят в кадри, тия хора. Те не помнят в символи. Изненада. Компютърен програмист. Инженер на блупринтове. В смисъл, това са хората, които създават не финалния чертеж, а правят схемата. Computer Support Engineer, Web Page Designer, Video Game Designer, Computer Animation, Building Factory Maintenance, Quality Assurance. Интересно. Аз би казал, ако продължим по същите критерии, има втора категория, така да кажа, хора в спектър, които пък на тях се отдава изключително много музиката, математиката. Извинявам се, че съм повторил математика 2 пъти. Искал съм да запиша математика, музика и науки. Science. Всъщност, връзката между математика и музика е все едно да се опитам да докажем, че едно е равно на едно. Те са едно и също нещо. Музиката е математика. Нали? Ако не вярвате, може да прочетете, има, нали, книга с анализи на токата и фуга на Бах, как всъщност това са едни фрактали, нали, от втория и от трета степен, криви на Бези от втория и трета степен и фрактали. Та, математиката и музиката е едно и също нещо. Който има музикално ухо,
лесно може да разпознава и математически формули обратното, просто не е трениран в едното или в другото. Но тези хора, нали, често стават, нали, librarian, понеже имат възможност да запомнят хиляди книги на кой ред, на кой ред, на кой рафт, къде се намира, или кои са всичките 62, така се каже, 62 произведения на езика Езимов. Те знаят всичките 62, могат да ги сортират по азбучен ред в главата си и да кажат, започвайки от буквата А, стават много добри четводители. Не допускат грешки. И трудно, нали, може да им покажеш, нали, балансшит, на който те за по-малко от секунда ти кажат, това са глупости, нали, тук има ред, нали, грешка, нали, liabilities не са толкова. Стават добри инженери, отново заради голямата концентрация в детайла. Интересното е, че стават и добри журналисти. И една от причините да е така, хората се много често асоциират журналистиката с онази публична личност, която, нали, бута микрофон пред лицето на политика. Всъщност, голяма част от журналистиката, нали, така да се каже, като човек, който съм работил в Dow Jones, където имаше 3200 журналисти на професионален щат назначени, голяма част от журналистиката всъщност представлява, стоиш пред компютър, анализираш огромно количество входна информация, набираш шаблони между тези парчета информация, съчленяваш истината такава, която ти вярваш, че се е случило. И те са много добри в това. Такси драйвер, защото помнят маршрутите на целия град, нали, цялата околя на Изус. Стават добри статистици, изненада, нали, математици. Но има и хора, които са нон-вербал. Ако поговорим за една и другата, една трета. Ония, които не развиват реч. Как така ще ги ползваме като работодател? Ами и тях може да ги ползваме. Да, най-вероятно няма да е възможно, така да кажа, най-престижната професия, но може да е нещо, което те да се справят изключително добре, даже много по-добре, отколкото други хора, които нямат това затруднение. Пример за това, аз така да кажа, в зелено съм градил, понеже е по-близо до софтуерната индустрия, Data Entry. Няма компания, която да не прави Data Entry. Ако някой ми каже, че в, примерно, VMware няма Data Entry и ние сме високотехнологична компания, която е разработила Robotics, Process, Analytics, не знам си какво, сега ще отидеш, ще го говориш, ще кажа, искам да отида да поговорим с човек от Account Payables и Account Receivables. Там, дето счетоводяваме фактурите, които ние дължим на нашите клиенти и фактурите, които очаква нашите клиенти да ни изплатят. Там е Data Entry. Там има много Data Entry. Така да го кажем, една компания, нали, среден Enterprise, 10 000 служителя, обработва десетки, някакъв път до стотици хиляди фактури. Говорим само за фактурите, не говорим за полици, медицински застраховки, договори на служители. В смисъл, Data Entry има всяка една компания. Вкарването на данни или анализа на данни или проверката на данни, няма компания да не го прави. Може би, ако говорим за НПО с един единствен човек, който, нали, го управлява, нали, там ще има Data Entry един път в годината за един час. Всичко останало не е така. Отново Quality Assurance и Quality Control, защото всъщност, ако се замислите, това е изключително заподлежащо на фрилансинг дейност. Quality Assurance в големия мащаб, нали, не в спецификите на всеки един от продукти, на всяка една от компанията, но в голяма степен това е нещо, което лесно се аутсорсва и не е задължително. Всъщност ти някой да се чува на Zoom call с този човек. Много често ти имаш джира, джирата имаш тикет, в тикета има description, коментар, как стъпките, как се репродуцира проблема, девелопър го фиксва, ти го ретестваш. Нали. Скоро имаш едно интервю с човек, който е, освен че е аутист, е и сляп и е глух. И работи в Google. Той обясняваш как всъщност един глухонямал аутист работи в Google. Уникално интервюто, защото така да се каже, не може да се предположи, аз така да кажа, преди да го изгледам, и аз не може да се представя как всъщност работи този човек. Всъщност работи то доста добре. Топ специалист ми е в Google Maps. Един от най-добрите, нали, архитекти на Google Maps. Technical writer, ако се замислите, всъщност Technical Writer, хората, които са non-verbal, те пък изключително бързо развиват уменията си да пишат бързо на клавиатура, да могат да са много подредени в речта си. И всъщност те пишат изключително, така да се каже, граматически коректно. Те не правят спелинг грешки, те рядко правят грамар грешки. Често стават много добри Technical Writer. И сега от тая проекция, така като ги погледнем нещата, Мимай има шанс такива хора да ги вземем на работа. Та, какво бихме могли да направим ние? Аз бих казал, всичко започва дори с интервюто. Има го така наречената концепция за unconscious bias. Нали, аз самия съм запознат с над 20 такива. Нали, отиваш на интервюто, гледаш, той също е завършил в MA. Той мъж като мен. Или пък и жена като мен.
Ами ние сме в същата възрастова група. И сигурно и той е фен на ЦСКА. И като почнем, нали, по тия критерии ги класифицираме хората, имайте преди в първите 3 секунди, докато все още се създрависват и си произнасят имената и се ръкостискате, вие сте оформили над 100 unconscious bias statement. Тоест, вие вече имате мнение какъв е този човек. И това е много погрешно. Дори някои от нещата в последствие се окажат, че са били точно така. И да, кажеш, знаех си, нали, аз толкова ги разбирам нещата, така разбирам от хора. А, всъщност това е много, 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 много погрешно. Особено по интервютата. Особено когато става въпрос за човек, който има някаква форма, така да се каже, предизвикателство, с което се е сблъскал, защото ние, чисто като интервюращи, много често реагираме на принципа ще дам фъстъци на маймуната. Нали, буквално. Държим се зле, държим се тъпо, понеже не знаем какво да правим. Вместо да дефолтнем, така да се каже, по подразбиране, се държим като както бихме се държали с всеки един друг нагъл кандидат, завършил Единбург, който идва с огромни претенции. Свита девойка от технически университет, която разбира доста добре Java. Умерено добре развил се програмист на PHP, който е завършил нашата академия. Някак си за тях съдържим, превключен в режим, аз съм професионалист. Да, тук виждам някакви неща от другата страна, не ми харесват, но аз съм професионалист, аз съм той да водя интервюто, ще си стоя в костюмчето, в обувките, в риската, в тениската и ще бихейвам като нормален индивид. Изведнъж се сблъскаме с човек, който очевадно по някакъв начин не е точно като нас и първата ни реакция е превключваме на зоологическа градина. Здравейте! Как се казвате? Ами то не е задължително, че човека ни въчува или пък, че бавно процесва вашият глас. Нали, това е обидно. Най-добрият начин да се държиш с хора, които по някакъв начин не са като теб, е да се държиш по начин, по който би се държал по принцип с всеки един друг. Няма по-уважително нещо. Няма нужда от special attention, няма нужда от special care, няма нужда, нали, от facilitated aid. Нали, аз така да го кажа, се сещам точно за филма, ако се сещате, час пик, където на, мисля, че Джеки Чан беше, му говореха Do you understand the words that are coming out of my mouth? Разбираш ли какво ти говоря? И той мълчава сигурно през половината филм, докато накрая казвам, аз разбирам перфектно английски. Бъдете цивилизовани. Всеки един хайринг менеджер си има добър хайринг менеджер, влязъл подготвен за интервю, би трябвало да има подготвен списък от въпроси, които задава на всички кандидати. Първо, защо трябва да имаме еднакъв списък от въпроси? За да не сме баясните, да нямаме това ами, него ще го питаме това, не, ще питаме нещо друго. И не и същи въпроси, като задаваш, отговорите сами ще отличат кой е по-добър и кой не става за позицията. Питайте, като видите, нали, че човека може би има някакво предизвикателство, питайте не вашата диагноза какво е. Или, виждам, че много заеквате. Това дали не се дължи на еди какво си? Не. Единството, което имате правото да питате, и емоционално, и морално, и легално дори, имате ли някакви въпроси? Същия въпрос го задавате във всички останали интервюта. Имате ли някакви въпроси? Ако човек иска да сподели, ако е отворен и каже, да, съм с аутизъм, имам предизвикателство с еди кое си, слушайте, нали, вижте какво може да се направи по темата. Но не дейте да питате нищо повече от това. Не е дори легално. В смисъл, оставете, нали, моралната драма и всичко друго, че изнеждате като, нали, идиот в зоологическа градина. Имате някакви въпроси. Ако няма, интервюто приключва и си преценява на базата на дадените отговори. Ако има, адресираме всеки един от въпросите. Ако човека наистина е окей да разкрие някаква част от детайли за себе си, за собствената си диагноза, състояние, предизвикателство, и слушайте, преценете дали това е нещо. Ако той има някакви изисквания, преценете, тези изисквания са аргументирани, дали сте окей с тях. Няма нужда от special attention, защото той special attention реално играе лош шега и за него, и за вас. Добре. Имаме ли, аз тук малко ще направя, да така да се каже, пауза. Имаме ли някакви въпроси, нали, за нещата до тук? Нещо, което вие да споделите, да сте съгласни, несъгласни или да питате?
Смело се анмютвайте. Смисъл... Смело. Аз не знам каква е аудиторията, нали? Какви са останалите, които присъстват. Сега това, което ти го представи, може на ти, нали? Да, да, разбира се. Това е много интересно. Показва така един доста задълбочен прочит на темата. Аз подобно нещо обаче съм го слушал преди, не мога да кажа преди колко години, не мога да ги избрам, са повече от 10, но не е от българин, от американец, който дойде тук и ни разказа как го правят в щатите. Беше интересно тогава за мене. Обаче това е една теоретична така постановка, нали, на нещата, как се правят на теория. И после идва проблема с практиката. И затова казах за аудиторията, защото ако са работодатели за тях, това би било много яко, много интересно, нали, да се научат на всички тези неща, които ти им разказваш. Но вече аз не разбрах и самата концепция на твоето изложение, на този вебинар, на къде... На къде бием, да. Ами, да. Аз така да кажа, ние нямаме в момента някаква директна адженда, нали, примерно, да речем нашата компания, на която аз съм представител, да сме си сложили таргет за и трябва да назначим 10 човека с аутистично разстройство в следващите 5 години и нещо такова. Нали, първо аз не вярвам, че трябва да има такива таргети. Мисля, че тези таргети много пречат. Защото тогава се появява изкривената ситуация, ами ще вземем там един от такъв, един такъв, нали, три жени, един онкоболен, един от ромски происход, петима аутисти, ще отметним бройката и ще кажем, нали, да, ние вече сме, нали, diverse, inclusive, всичко ни е точно. Той, което се опитваме да борим, то знам, че е по-трудно и ще отнеме много време. Нали, с ръка на сърцето няма да стане с един семинар. Е да сменим възприятието за това, че работодателя трябва да мисли за тези хора като за уния са специалните потребности, дето сега трябва да им направим рампа или дето трябва да им направим еди-кво си. Да, рампа ще трябва да направите. Не? Човека с инвалидна количка. Нали, не може да прилети. Ама за момента, нали, аз дори би казал, законодателството е такова, че работодателя дори да е позитивно настроен за назначаването на такива служители, абсолютно облегчения режим, така да се каже, за служителя прави мисията невъзможна. Като не можеш да освободиш такъв човек лесно, да, ти, да. Ти не го и назначаваш. И това е голям проблем от моя гледна точка, защото, нали, примерно, ще дам пример, няма да цитирам имена, нали, но преди 5-6 години фирма назначава човек, който е онкоболен, който от ромски происход, на всичкото отгоре е разведен. Само, че той не декларира, че е онкоболен по време на назначаването. Той не е длъжен в интерес на истината. След което се оказва, че е и онкоболен и се оказва някакъв невероятен филм. А този човек, нали, тотално и буквално не е фит за тази компания. Той не е фит за почти никоя компания. В смисъл, има проблеми с този човек и те не са от естеството на неговото заболяване, неговия етност. Той не е добър служител, ненадежден служител. И невъзможността да се лишат от този служител води до феномена, че компанията трябва да регистрира друга дъщерна фирма, на която той да стане единствения служител и да закрие дейността на тази дъщерна фирма, че да могат да го освободят. Нали, смисъл, буквално търсим да заобиколим закона, за да може да назначим просто човек, който очевадно не си изпълнява задълженията, лъжи, краде и мажи, нали, смисъл, колко по-зле може да е това. Имаме проблеми. Един от проблемите, и то е защото, така се каже, кодекса на труда го четем малко с прочита Агенция за социално подпомагане. И това е проблем. Нали, той не означава, че ние трябва социално да подпомогнем тия хора. Те си имат дефицити, имат нужда от допълнително защитиране, имат нужда от необходима подкрепеща помощ, асистенти, каквото и да е, но това е по едно друго направление. Когато говорим обаче за трудоправни взаимоотношения, трябва да ги гледаме. Той е човек квалифициран да извърши дейността, има ли уменията, има ли знанията, има ли качествата и приключваме. Ако ги има, нали, ние може да му дадем някаква помощ. Аз сега ще разкажа малко и за каква точно помощ като работодател може да дадем, но не сме, така да се каже, агенция за закрила на еди какво си.
Работодателят трябва да е в абсолютно чисти взаимоотношения с този служител и ако той съвестно, добросъвестно си изпълнява задълженията, да си получава всичките бенефити, това увеличаване на заплатата, бонус, промоушен, нали, смисъл, смяна в позицията и обратното, ако не ги изпълнява, отрязване на заплатата, неполучаване на бонус, смъкване в по-ниска позиция или пък съкръщаване, нали, смисъл, така работи бизнеса. И ако се опитваме да смесим бизнеса с социално подпомагане, тук мисля, че тогава става, нали, драмата, защото истината е, че има много хора, които всъщност могат да са абсолютно адекватни служители. Да, сега, някои ще могат да стават само да продават билети в Дисниленд. Нали? Защото, примерно, скоро Слави Трифов беше дал пример, че всички продавачи, нали, на билети в, на Ниагарския водопад са с синдром на Даун. И може би до там не стига капацитета, нали, защото това е друг вид разстройство, което там засяга примерно интелектуалния капацитет. Някои от тях са, говорим тук в смисъл за някои от тях, говорим, че в другия край на спектъра са Бил Гейтсове и Моцарт. Нали, и що да не ги назначаваме? Нали, хора, които са някъде в началото, в средата, в края на спектъра. Има позиции, които са подходящи всеки един от тях. Може да разточваш баници, може и да си финансов директор. Пример имаме и за двата случая за хора с аутизъм. Да, за другите държави знаме, че отдавна се случват нещата, защото отдавна се мисли по въпрос. И поради други фактори. Но тук имаше един проект преди, може би около 10 години пак, да не те издържа точно за кога, но горе-долу, да кажем около 10 години, пак за IT сектора, беше го направил там сдружение Асоциация Аутизъм. Нали, първата родителска асоциация. Бяха събрали няколко компании, които бяха направили нещо като тренинг такъв, който беше, обхващаше около 80 души младежи от аутистичен спектър, тренинг, нали? С идеята на края на този тренинг да се направи един подбор на евентуалните кандидати и в крайна сметка да се стигне до реално назначаване. И аз не бях вътре, нали, в този процес, само съм слушал така външна информация и горе-долу статистика. Мисля, че в крайна сметка успяха да издържат изходящия изпит след тренинга около 7 души, ако не се лъжа. И в крайна сметка се достигна до назначаването на един човек от тези 7, нали, които бяха подходящи. Да. Мисля, че това беше финала на цялата история. Но някой, който е бил вътре в процес, ще разкаже по-добре. Аз просто външно. Да. Ами, виж... Статистиката е от около 80 и то, които са предварително, мисля, че все пак така има някакъв фейс контрол, нали, на самото начало. Нали. Подбор имат първоначален на кандидатите. От 81 реално май. Нещо такова. Ами, аз наобратно ще го погледна казуса. Аз го гледам малко от гледна точка на това. Значи, допреди, айде да го кажем, 40 години, аз не съм бил тогава жив, нали, бил съм на някакво бебе или нещо подобно, но тогава се сменя всъщност в категоризатора за това, че педерастията не е психично разстройство. Това е така е записано, нали? Използвам тази дума нарочно, защото целенасочено тогава така е било вписано. Нали? И всъщност казваме, тия хора всъщност не са психично разстроени, те са просто някакъв друг, нали, казус. Също се случва и с аутизма. Нали? Преди 30 години викахме душевно болни и ги слагахме в на общо основание с всякакви други деца, с всякакви други разстройства. Сега вече поне знаем какво е, нали, и как да помагаме, доколкото към момента знаем. Целта на нашия форум днеска е по-скоро даже не да назначим хикс на брой човека, ами повече да си поговорим малко какво е това и аз бих казал, трябва да го борим отвътре навънка. Ние имаме в работната ръка хора, които са с друга сексуалност. И те вече излизат и са окей да кажат, аз съм еди какъв си, аз съм еди каква си. Имаме хора от различни етноси. Аз самия съм на етажа, в който имам хора, които са от Македония, от Куба, от Индия, от къде ли не. В смисъл хора всякакви. И работим страхотно с тях. Имаме, така да се каже, толерантност да почнем да дискутираме и малко по-така така съвремени топици, джендър и подобни. Той, което в момента нямаме, е много малко са, така да се каже, хората, а тя ги има и те са на етажа, нали, така да ги кажем, които са всъщност този спектър. Защото аз
вече бидейки родител на дете с аутизъм, има някакво в главата си категоризатор на кои са симптомите, за които гледам и мога ли да кажа дали този човек всъщност невротипичен е или пък не. Те са в работната ръка. Нали, те са високофункционални там по категоризацията. Нали? Те са в частта на спектъра, където те говорят добре, изразяват се, социално адекватни са, така се каже, да. Работодател, възприемчиви са. Но аз мисля, че ние трябва да почнем първо там. Нали? И всъщност от тия хора, като ги дадем за добрия пример, и ако те имат желание, деца вика да step out-нат и да кажат, by the way, разбирам за какво ми говориш, защото и аз стимвам, имам навика да ползвам фиджет спинър на работа, знам за какво ми говориш, нали? Да дойдат и отворено и спокойно да говорят по тия теми. Нали? И не е трудно, така да се каже. Прио нашето го давам като пример. Аз като диагноза не съм спектър. Но и аз имам някакви явно затруднения, защото майка ми твърди, че 3 години и половина не съм казвал нито дума. И съм ме посъветвали да спра да посещавам детска градина и че детето не се развива добре, трябва да ходи в специализиран дом. Нали, това са били думите към онова време. Това е било доста отдавна, преди 40 години, но така се каже, продукт съм на същото мислене. Тази става, този не става, това е добро, това е лошо, това е нормално, това не е нормално. А то и с нормалното и ненормалното е толкова, така да се каже, ненормална тема, ако ми разрешите нарочно шегата. Трябва просто да се отнасяме, така да се каже, от моя гледна точка, по еднакъв начин с всички тия хора, вътре или извън спектъра, да знаем малко повече. И като дойде този момент, в който ти си на интервю с такъв човек, просто да не удариш кипенците, ами да му дадеш шанс да го питаш въпроси, да си подготвил, да го оцениш по критериите, които си измислил, оттам нататък сабе, каквото покаже. Нали? И аз мисля на обратно, че трябва да събори проблема. Не дай да назначим 5 човека с аутизъм, защото ще ги назначим. И какво от това? 6 месеца по-късно в пробейшен периода сме ги махнали от фирмата и вече сме френд, нали? Сме много diverse, сме много инклюзив и тия хора са обратно на борсата или вкъщи. Да. Затова ми беше въпрос за аудиторията каква е, нали, защото много зависи, нали, има голямо значение каква е аудиторията, защото тя се интересува от различни неща. Съдейки по аудиторията, която не е особено голяма, аз би казал, че със сигурност 2/3 от хората тук са хора, които в момента имат работодател и са в IT сектора. В смисъл това са хора, нали, деца вика от моят бранш. Нали. Да. Тоест, посланието трябва да стигне по някакъв начин, нали? Това ми е мисълта. Да се чуе. Да. Ами аз така да кажа, аз много вярвам и не толкова в мегафона. Не е като да се изтъпаним на някаква голяма конференция да го тръбим. Аз много вярвам, че сега сме 10 човека, от тях двама да ни направя впечатлението и дете ми говори, споделят с още двама и там на принципа, нали, дете се вика, ако ни постоянно повторяваме едно и също нещо, пред различни хора, на финала повече хора ще знаят. Отколкото един голям ивент да се изтъпаним, примерно на 2 април ли беше, кога беше на деня на аутизма, и с мегафона, нали, да веем знамена, да обясняваме еди какво си. В смисъл, ако постоянно говорим за едно и също нещо, еле най-накрая някой ще направи правилната стъпка. Аз самия, примерно, имах тази дилема. Имах служител, който е с аспергер, синдром на аспергер, в смисъл, крайна част на спектъра, и неговият проблем е social awkwardness. В смисъл, социално приемлив е, може да води нормален разговор, обаче в доста от ситуациите залита не иска да води нормален разговор. Нарочната провокира и почва да говори за някакви такива много, аз на английски borderline, сложни за, така се каже, взаимоотношението служител, работодател или шеф подчинен неща. Нали, почва да залита в посока, нали, за сексуални перверзии, да иска да му се говори, залита в посока, нали, да дискутира колежки, присъствието на мъже и в смисъл, като цяло неприемливи неща. Как работихме с този човек? Какво направихме? Първо бяхме откровени с него, на няколко разговора с него му споделих кои са притесненията ми и защо тия поведения не са окей. Къде е границата между това е окей? В смисъл, вицове за Тодор Живков, понеже беше голям фен, абсолютно окей. Вицове за некрофили и содомити не е окей. Нали, смисъл, няма разлика, в неговата глава няма разлика. За него това е пак виц, нали, но не е окей. Дискутиране на колежки в отсъствието на други колежки зависи с кого. Дискутирането на колежки в отсъствието на други колежки абсолютно не са прави. И всъщност този човек трябва да се каже, примерно, назначихме му филтър, неговия тимлийд, да му е ментор, да му е филтър, да му казва кое е окей,
кое не е окей. Кога да реагира, кога да, така да се каже, малко да, да поразмисли. Понеже е така доста експресивен, нали, като човек и стигна се до някакви ситуации. При него, нали, казуса беше, че преместихме се на друг етаж, защото понеже е доста ригиден, промяната, че сменихме етажа, беше голяма драма за него. Наистина най-голямата драма за него беше факта, че тоалетите се намират на друго разположение. Чисто географски, къде се намират в сградата, не бяха в същата близост, непосредствена близост, където преди са били. И за него това беше до толкова голям проблем, че той напусна компанията заради този факт. Но аз така да кажа, решението е първо да си малко смело и да кажеш, окей, ще го взема този човек. Истината е, че за парите, които му плащахме, ние имахме много повече продукти. Ние му плащахме като за джуниор, той работеше като за регулър, нищо, че в главата си мисли, че е синьор. Нали? Но имаше дисонанс, нали, в неговото разбиране, нашето разбиране, но ние всъщност генерирахме много добър, качествен програмен код. И колегите, от които работеше, нали, от друга държава, бяха супер доволни от него, защото те не му виждат магарията в офиса. Нали, те не виждат тази социалния елемент, който малко не му сработва, но виждат кода, който е генерира, и казва, това е супер, и този човек е много добър, трябва да го направите синьор. Викам, не още за синьор. Мисля, по други критерии не още там. Та, аз ако искате, ще премина в следващата тема, нали, която е едно от последните неща, за които ще си говорим. Какво може правим, нали? Да... О, да? Пито нещо. Мисъл, мисля си, че това като за смята на етажа и за смята на маршрута, когато си дете с прибираш училище, което беше по-рано като тема, горе-долу е същото, когато на някакъв човек, който иде, му смениш начин на работа. Смисъл, примерно до момента е ползвал един подход, бе начин някакъв, и трябваше да се промени, понеже подход, който е ползвал до момента, е неоптимален. Мисъл, всеки човек, който вижда до момента, реагира, както описахме, както за се говорим, просто се притеснява и не е комфортно и така натък. Та едно смисъл, че всеки един човек има някакъв част, частично заложен подобен проблем. Не е само описите. Аз така да кажа, тук ми е трудно да дам дефиниция, нали? В смисъл, не харесвам концепцията всеки един е от малко или много аутист. Не е харесвам, защото това е малко сега да кажа, че всеки един е малко или много негър. Не използвам думата негър нарочно целенасочено, не да направя point. Всъщност истината е, че всеки един малко или много от нас има афрогени. В смисъл, това никой не мога да отрече. Това е готова нормална реакция за да. Всеки един вид, всеки един човек. Не е нужно да това. Факт е, но... Промяната на средата, каквато и да е, малко много води до дискомфорт. Просто го показваш или не. Да, и всъщност и другото е, чисто поведенчески, това вменява ли, така да се каже, нарушава ли работния цикъл, ритъма на другите хора, притеснява ли някой друг, освен само теб? Или всъщност става проблема, защото ситуацията беше проблема, за който три етажа от 125 човека на етаж дискутираха? Защото ако ти въвлечеш 300-400 човека да дискутират темата, която тебе те вълнува, нещо не си правил като хората. Преескалирал си, не си казал на правилните хора или не си работил достатъчно с ментора. В случая бяхме стигнали до ситуация, половината фирма да ври и да кипи с проблем, който очевидно не може да се разреши. Нали? Смисъл, ситуацията беше такава, нямаше как да използваме стария етаж, просто физически беше невъзможно. И тази гъвкавост, трябва да се каже, някой път, нали, липсва на нас самите. Идва новият ни шеф и ни казваме, ей, преди какво беше готино това новия сел, откъде го намериха. И това е липса на гъвкавост, просто не сме достатъчно адаптивни. Той може новия 6 месеца по-късно да се окаже още по-готин от стария, но всяка промяна е драматична. За някои от тия хора, дори малките неща, за които на нас не се струват такива елементарни. Аз ще дам пример с осветлението. Почти навсякъде в офисите осветлението е халогенно. Нали, или някаква форма изкуствено. Нали, нека да не го наричам халогенно, но има вече различни вариации, но принципно това е доста голям проблем. Този проблем даже още от училищата. Тие деца още в училище трудно се концентрират. Някои от тях заради сензорните си дефицити не могат да асимилират информацията чисто визуално по същия начин, по който ние сме привикнали да жумеме и да се примиряваме с луминесцентната лампа. Нали, специално луминесцентното осветление, онова, ако се сещате тръбите, пуричките, заводското осветление, това е шок и ужас, нали, за хората в спектър. Голяма част от тях, нали, за тях това е драма. Само да вметам, да. Извинявай, че прекъсвам.
Мислях си това, като казваш, и съм съгласен, и не трябва да спе на голям проблем дали да въвличат всички около теб в това нещо. Но, примерно, представи си, при няколко години, мисля, в момента не ползвам Facebook, но при няколко години съм имал някакви погледи върху това нещо. И сменяха децена през 5-6 месеца нещо. И цялата стена беше в постове как новия дизайн им печи, бърка ги. След 3 месеца искам това. Вече си готове при промяна, вече ще станат точка, която преди това са нападали. Еми, това е горе-долу също. Всеки реагира до някаква степен на това нещо. Просто е, да, доколко се показва. Ми, аз така да кажа, ние всички си имаме нашите, така да се каже, начини да не толерираме или пък твърде много да се увличаме. Нали, просто това, което на хората с аутизъм може да ни се помага много. Нали, съвет номер едно, ако трябва да дам само един съвет, като имате такъв служител и сте открити по темата, смисъл той тя е споделила или пък вие сте осъзнали достатъчно много за какво става въпрос, съвет номер едно е менторшип. Закача се човек ментор към него, някой, който е емоционално, самия той или тя е емоционално балансиран, който е отзивчив, има желание да помага и не иска нищо в обратна, нали, на обратно. И тези хора буквално, просто съм го виждал на няколко пъти, променят всичко за този човек. Защото те са филтъра на кога може да се реагира. Някой път дори тайминга не е подходящ. Може да не си съгласен с решението на новото решение на новия изпълнителен директор. Не е сега подходящ момент да станеш прав в аудитория от 1000 човека и да се разкрещиш на пълен глас. Това са глупости. Аз напускам. Напускай, нали, отговор. Нали. Но е окей, 15 минути по-късно с твой пряк ръководител да обсъдите какъв е планът за действие и какво ще правим, защото твой дето до новия генерален директор измислил пълна глупост. Нали, смисъл, някой път е въпрос на време, някой път е въпрос на аудитория, някой път е въпрос избор на думи, някой път е дори трябва да избереш как всъщност трябва да се почувстваш, защото някой път не знаеш дори как трябва да се чувстваш. Не си много сигурен. Си бил в тази социална ситуация точно тази и не си сигурен сега това добре ли е, зле ли. Менторите много помагат. В този отношение, аз така да кажа, един единствен съвет, ако трябва да дам. Като имаме тази ситуация за такъв човек, така иначе назначаваме ментори. Учим го на Java, учим го на инфраструктура, учим го на код, учим го на всякакви щуротии. Можем да помогнем и в другата част. Можем. И не трябва да е специално обучен ментор, не трябва да е педагог, не трябва да е нищо подобно. Трябва да е просто отзивчив човек с добро сърце, дето да иска просто известно време, няколко седмици до няколко месеца, да служи като социален филтър. Аз ще го дам като пример. Имаш, нали, такъв човек, който идва и казва, всички на етажи пият кафе, аз не пия кафе. Трябва ли да почна да пия кафе? Елементарен въпрос. Нали, разбираш ли? И това не говорим за човек с ниско IQ, който, нали, просто попаднал някъде, изпуснали са го, нали, разбираш ли, и сега вече се намира сред нормална работна ръка. Няма нормална, няма ненормална. Той просто не знае, вижда, че другите пият и пита, аз трябва ли да пия кафе? Нали, окей ли? Не е ли окей, че пия кафе? Не знае, не е бил в тази среда. Толкова някой път са елементарни нещата, че ще ви дам пример. Имаше човек, който си ходеше всеки ден по голяма нужда вкъщи, в обедната почивка. Не се шегувам. Не се шегувам. Това говорим за възрастен, голям индивид, програмист, с който, нали, така да се каже, регулър към синьор отива вече. Някой път нещата са много по-прости. И това, което може да помагаме е, има значение стола. Той като дето обяснява, то няма значение, нали, на колелца. Ми, има значение стола. Има значение дали ти разрешава да слушаш музика или да си на слушалки. Някои от хората даже са на антифони или пък ползват специализирани слушалки с бял шум. Защото искат белия шум, всъщност неутрализира шума около теб в периферията. Фиджет спинърчетата. Що да са забранени? Всъщност, защо да са забранени? Ние го правим като невротипични, защото те да не го правят като атипични. Някои от тях вече са стигнали до там, че за да могат да байпаснат системата, примерно халката им е всъщност фиджет спинър. Самата им халка, дето са женени, са върти, за да могат тайно от шефа да си въртят нещо. Или пък си ползват герданчето, синжирчето. Айде сега да се замислим,
колко пъти ние жените си гризем косите, колко ние мъжете си играем с монета между пръстите, колко пъти штракаме с химикалка, защо те да не могат? Защото, примерно, това в щатите е голям проблем. Те са малко по-напред, успели са да вкарат някакви хора в работната среда, но им са да разнят за това, че примерно штракат с химикалка, въртят фиджет спинъри или редят купче на Рубик под бюрото с една ръка, докато другата програмират. Да. Има какво да промени в процедурите си. Тие задължения да не еди какво си и задължително да еди какво си. Окей сме да направим, нали, специална стая за хора, които са примерно в една от предните фирми имаше момиче, което е от Индонезия, понеже е мусилманка, там повечето са мусилмани, и отделихме една малка стаечка фонбут като молитвена зала. Окей сме да отделим за молитвена зала едно помещение, но не сме окей да отделим помещение, където някой просто да се социално дистанцира, изолира и да е няколко часа на място, където няма го целият този шум, светлина, динамика и иска пълна концентрация. Окей сме, че трябва да има ментори за обикновения тип, така да се каже, вълвод в работната среда, но не сме окей да сме и ментори на емоционалното, ментори на това, което е, кое са всъщност предизвикателствата в хората с аутистичния спектър. Ни социални са предизвикателствата. Говора, разбирането на социални кюта, колежката, като ти намигни това всъщност сексуално послание ли, това е здравей ли, или има нещо в окото. И примерно тук ментора помага и казва, игнорирай го, тя е от финанс, те не са в тази сграда, не те познава, не ти намига, не е сексуален повик. Най-вероятно нещо е влязло в окото. Или обратното. Go for it, man. Да. Аз така да кажа, служете ментора най-отпред, то да е водещото и тия хора процъфтяват. Махнете ментора, оставете го, този човек в един момент без ментор сам да навигира и ще видите, че всъщност тези хора ще почнат да навигират добре и успешно. Та, това ми, така да се каже, моето основно послание. Всъщност всичко е въпрос на среда, липса на комплекси, липса на желание да нахраниш маймунката в зоопарка, нали? И наличие на желание за да подпомогнеш. И ако трябва нещо да промениш, било то в работната среда или в работните взаимоотношения, да си гъвкав като работодател, да направиш този компромис, защото пък бенефитите, да се върнем на оне сценарий. Човек, който не лъже, човек, който не е нон-стоп във Фейсбук, човек, който не е тук заради заплатата, заради бонуса, заради визитката, титлата или да си направи хубав LinkedIn профила, а е човек, защото е тук да работи, защото за него е важно да работи, защото не работи, знаете каква е другата альтернатива за тия хора? Стоят в къщи с мама и тати. Нали, смисъл, това е другата альтернатива. На социално подпомагане, мизерстват на някакви смешни пари, дори не е става пълза парите. Смисъл, може ли човек, който е окей да е в работната ръка, да стои извън нея? Не е окей. Нали, смисъл, това не е нали, така да се каже, здравословна политика на държавата. И ние трябва само деца вика да се открехне по темата. Да, ще има хора, които няма са фит. Аз от сега да го кажа. Ще има хора, които IQ-то им не е достатъчно. Хора, които на интервюто ще дойдат, ще дигнат скандал. Най-вероятно и ментор няма да им помогне. Да, ще има хора, които ще се справят малко по-бавно, ще навлизат в материята и може да не им стигнат 2 месеца, за да отлепят, да разберат изцяло бизнеса и да се потопят изцяло, но ги виждате, че го има потенциала. Може би за някой трябва да сме малко по-толерантни. Да изчакаме до 6-я месец. Имаме време като работодател се откажем от този човек. И всъщност, от моя гледна точка, единствено и само за това, което работим, нали, е дръжте се нормално и дайте шансове. Което не звучи пък чак толкова сложно. Не става въпрос за пари, нали, премиера, президента или Господ да дойде да направи нещо специфично. Не става въпрос за квоти, дайте да значим еди колко си от еди какво си. Искаме разнообразна работна ръка, искаме хора, които да ни помагат. Те имат мозъци, които... Аз се подписвам с 2 ръце, нашите никога няма станат такива, колкото и да ни съще. Може просто благородно да им завидим за някои неща и със сигурност добро сърце деца вика да им помогнем за нещата, за които пък те не са окей. Okay. И проста е сметката. Помагаме в едното, защото ще получим бонуси от другото.
няма, не сме социална служба, не им помагаме, защото сме много добри, защото сме много морални. Помагаме им като работодатели да свършат А, защото после ще извлечем Б, С, Д и Е ползи от тях. И понеже е чисто капиталистически принцип, аз вярвам, че така, ако погледнем на този, с този прочит нещата, има шанс, нали, повече такива хора да се задържат при нас. Добре. Аз ви благодаря. Знам, че сме просрочили малко с времето, но отваряме за дискусии, въпроси, коментари. Ивелина, аз съм Диана. Имаш ли наблюдения за хора на пазара на труда? Какви са проблемите, които срещат? Тоест, дали е байаса в работодателите? Дали е липсата на идентифицирането на потенциала на хората? Въобще, какви са проблемите, които така хората срещат, за да могат съответно и работодателите въобще да се работи в посока, да се адресират и хората да намерят правилното място за себе си? Ами, аз така да го кажа, понеже е спектър, ако много в ляво сложим хората, които са с много предизвикателства, и в дясно сложим хората, които са с някакви предизвикателства, проблемите са зависимост къде се намира човека в този спектър. За тия, които са така наречените високофункционални, за тях примерно драмата е джоб хопинга. Те много често не успяват да се държат на една позиция и примерно това по някакъв начин става дори критерий за неизвикване на интервю, което е много тъжно. Нали? Аз принципно гледам да се боря, нали, с хайринг менеджери, които казват, ама той много е скачал, дай, не, няма да го викаме на интервю, той си сменял работата през година и половина. Ами може би има причина да си я сменя през година и половина, може би всички предишни работодатели не са били достатъчно отзивчиви към неговите нужди или нейните нужди. Друг такъв критерий, нали, за такъв байас е, гледаме хора, които са с дупки в стажа. И това някак ни се струва подозрително. Още тук дори не сме стигнали до интервюто. Ами, тук 6 месеца някаква дупка. Той сигурно са го съкратили и той сигурно 6 месеца се търси работа, защото за 6 месеца не си намерил работа в нашия горещ пазар. Най-вероятно не става. Най-вероятно не. По-добре да не го викаме. Или да не я викаме. Друго за високофункционалния спектър. Викаме някакъв човек или пък обаждам се по телефона. И примерно това, което аз поне съм наблюдавал, хората, които са с синдром на Аспергер, са така, те са доста цветисти, да го наречем, емоционално звучни, те са, така да се каже, много цветни и ще си кажат всичко, което си мислят, ще питат директно за заплатата, примерно. Тя нямат ступор, но кажат, примерно, аз за повече тери, колко си хиляди няма да работя за вас. И което, нали, пък някой път ние го оценявам като емоционално незряло, си казваме, той пасяк на къв са прави, нали, от вратата за краката, нали. Аз му се обаждам да го пита, знае ли джа, той ми казва, не ме интересува какво търсите, аз заплатя еди колко си хиляди не работя. Някой път това е всъщност признак на дефицит. И то не е такъв, не е липса на възпитание. Много често при хората с Аспергер ги бъркаме между невъзпитани, неучтиви или пък твърде агресивни. А всъщност дефицита на друго място. Те са всъщност социално, така да се каже, дезориентирани в някои от темите и не знаят всъщност как трябва да бихейват. Какво точно трябва да кажат, на кой точно въпрос, или дори като тайминг. Всъщност, колко ще получаваме хубав въпрос, ама не за първо интервю. Нали, някой трябва да им покаже, че не се случват така нещата. Така че аз би казал, не знам дали ти отговарям, но някои от тия неща всъщност ние и в момента филтрираме, без да знаем, че филтрираме. Просто защото, нали, си мислим, че от другата страна е неподходящия кандидат и не задълбаваме малко повече. Видим всъщност за какво точно иди вече. Дали ти резонира? Или... Да. Аз по-скоро ми беше интересен за пазара. Въобще дали имаш наблюдение, дали има хора, които стават извън пазара на труда заради това. В средната част на спектър доста и в долната част на спектър абсолютно всички. И сега, тук, може би Петър ще ме подкри. Той по-отдавна, нали, се вълнува от тези теми, нали, от мен, но според мен е в по-горната част на спектъра те са хора, които са с високо емоционална интелигентност, вербални и доста експресивни, те някак си успяват да я пробият. Нали. Тези хора обаче, примерно, ако говорим в средата на спектъра, които са вербални, но, така да се каже, с много социален дефицит, дори не се стига до интервюта. Нали, аз така да кажа, особено ако са по-бедни семейства, някой път дори казуса, няма кой да им покаже как се види да напишат, няма кой да им каже за Jobs.bg и всъщност там се върти един цикъл,
живеем на някаква, така да се каже, до животна пенсия. Нали, имаме един телк 80%, пише аутизъм вътре. GPR-42, нали, слагат някакъв етикет, нали, залепят ти тая щампа и ти с тая щампа си живееш. Та, не е само работодателите трябва да работят по тая тема. Аз така да кажа, Министерство на труда, социалните грижи, Министерство на здравеопазването, всичките трябва да са впрегнат. Работодателя от моя гледна точка не трябва да се прави на Министерство, защото не му е работа нито на Министерството агенция. Според мен е по-скоро трябва да е aware, да знае за какво иди реч. И така да се каже, ти като знаеш за какво всъщност става въпрос, задаваш втория допълнителния въпрос и даваш втория шанс и аз само това искам, да даваме малко повече шанс на кандидатите, защото те го заслужават, а има какво да изцедим. И не е като да ходим, нали, на някакво определено място, разбираш, няма така, скаже, ливада, на която живеят аутист гъби, подходящ за програмисти, да ги наберем, нали. Аз така да кажа, моята прашка е по-далечна, гоня нещо по-голямо. Ако много хора знаят за какво е всъщност това, тая диагноза, и примерно спрят да го бъркат с даун, и той на хората с даун трябва да се помага по различен начин, но и по различен начин, знаят за какво иди реч и знаят той потенциал, че го има там, да почнем да го търсим и откъдето го намери. Нали, нямам отправна точка, ако ме питаш откъде почваме, аз ще почна от себе си. Ще бъда на интервютата малко по-отзивчив, ще бъда малко по-подготвен, ще бъда малко по-толерантен и ако имам някакви съмнения, притеснения, бих се посъветвал с някой да ми даде насока. Ще си предвидя план в моят екип от 30 човека. Кои са двамата, тримата ментори, които биха били подходящи хора, ако взема да назнача такъв човек или такива хора? И ще почна да си подготвя стратегия. Кои ще са ми менторите? Аз какво ще направя, ако човека има луминесцентна нетолерантност или има проблем с шума? Или пък ако има проблем, нали, с говорната бариера? Ще отида, ще прочита малко по темата. Най-малко ще изгледам това видео на Ивелин, каза за някакъв глухоням програмист Google. Как работи глухоням програмист? То е интересно всъщност. И аз ви съветвам, нарочно няма да ви пратя линк, ви съветвам ви сами да потърсите, защото това е всъщност ангажираността, нали? Да се поинтересуваш малко повече, да разбереш, че то не е много страшно, не е много тежко и всъщност не е кой знае какво. Ще повече хора си представят, аз ще отида там някаква конференция, ще запозная с някакви хора, ще взема някакъв списък от CV-та, нали, ще ги извикаме тия хора, ще ги интервюраме и ще назначим по график 5 от тях, трябва да ги назначим. Аз така да кажа, така няма да правим проблем. Ще назначим 5, но няма да назначим всичките тия 50 или 100 хиляди. Няма да ги назначим 5, ще се отметнем на деца вика на нашата си фирма аджендата и приключваме. Моят съвет, така да се каже, може би той, което може да почнем да мислим по темата е как ни са структурирани интервютата? Имаме ли някакъв начин всъщност в момента да заличаваме CV-та и да елиминираме хора на база на критерии, които могат са социален дефицит, а не реално лошо поведение и да се опитаме малко така да си дефинираме срещу какво интервюираме, защото аз самия ще го дам като пример. В сегашния си работодател съм кандидатствал много на брой пъти, почти никога не съм имал същия експириенс. Всеки път е било различно. Нали? Ще го дам като пример за 12 години съществуване в VMware, а всяка година кандидатства в VMware. Съм провел, нали, може би, десетки интервюта с служители на VMware, които са ме интервюирали. Никога не е било едно и също. Може би като компания трябва да си помислим, не искаме ли да стандартизираме през какво минава един кандидат, за да сме сигурни, че или пък може би не искаме да го стандартизираме. Аз така да кажа, не казвам какъв е верният отговор, но понеже не мислим по темата, ма навеждам мисълта, че може би някъде има много хора, които са изключително добри хайринг менеджери, които назначават много правилни хора и може би на други места има други хайринг менеджери, които понеже нямат стандарт, не знаят точно какво трябва да предвидят. В момента, в който видя, че има примерно човека дупка в трудовия стаж, казва, о, не, не, той не ми го праща и давай следващи CV-та, нямам достатъчно CV-та. Нали, аз би казал, трябва самите ние малко да помислим по темата. Нямам рецепта да ти кажа, сега трябва да направим това и готово решаваме проблема. Дали ти отговорих? Всъщност аз не ти отговорих, ама дали се пак като насока, нали? Нищо поне ме насочи да мисля и аз някакво. Да.
В интерес на истината, в рамките на нашата компания предстои Diversity and Inclusion Agenda. В смисъл, тази година е такава и тя е точно има клон за, така да се каже, приветстване на хората с аутизъм и аутистично разстройство в VMware. Специално същия топик, който от щатите е спуснато като позивна. Имаше такъв корпоративен имейл. Гледам, че има и други компании, примерно, да без да цитираме имена, но също много голяма компания с 1200 служителя в IT сектора в България. Миналата година беше засилена в посоката Mental Health, сега, което не е neurodiversity, има разлика. Има разлика между хора, които, примерно, преживяли са тежък развод или смърт семейството, имат нещо, което в момента им тежи, различно при човек в спектъра, но така се каже, моите наблюдения са, че вече поне 4-5 от компаниите с size 500+, вече имат вътрешна корпоративна агенда. Тоест, решили, че правим нещо по въпроса. Global, мисля, че те тъкмо когато Global си сменяха името, но вече сте ги купиха, Global имаха такава програма и с променлив успех, мисля, че бяха вкарали 50 човека в работната си ръка. Тя е голяма фирма, нали? Няколко хиляди са даже вече. Но имаха едни успешни 50 човека, които бяха вкарали. Има и други компании, които се опитват. В началото, ако така се каже темата за gender diversity не е нова, тази тема е относително нова. Особено на българския пазар не са много компаниите, които всъщност правят нещо по въпроса. И повечето гравитират около по принцип ще сме много толерантни, ама към какво точно не знаете. Моят фокус е хората с аутистично разстройство, защото поне знаем кои са те, а техните предизвикателства, така да се каже, са, аз би казал, преодолими. Цената, която трябва да платим работодателя, не е висока спрямо аутпута, нали, ауткъма. Чисто отново като капиталист го гледаме, ще инвестираме в ментор и ще получим човек, дето не лъже, не краде, работи здраво, плътни 8 часа и е супер концентриран, фокусиран или креативен. За мен това е сделка. Аз така да се кажа, само това искам да запомня. Тая формула. Какво давам от ляво, какво получавам от дясно. Така обяснено, много повече работодатели биха се заслушали и да кажат, това всъщност е сделка. Всъщност не е толкова зле. Ако трябва да им раздадем фиджет спинъри и да сменим осветлението с естествена светлина, която пада от ляво на бюрото, ние може да завъртим бюрата. Имаше фирма, дето това направихме. Завъртяхме бюрата, ми се гръмна и всичко се оправи. Просто завъртяхме бюрата. Нищо друго не сме правили. Защото за някои от хората е важно дали пада от ляво или дясно светлината. Та, малки са нещата. Аз така да кажа, не е нещо грандоманско. Ако почнем с малките неща, но почнем повече на брой хора, шансовете са по-добри, отколкото да има една фирма, дето е направила чудеса за темата за хората с аутизъм. Другото е обратният подход. Намираме една фирма, която е окей да влезе изцяло в тая тематика и става флагман, нали, така да се назначава ги всичките тия хора и ги разкарва, нали, като зоологическа градина, като маймунки ги показва насякъде, да обяснява как, ето видиш ли, ние сме много едикви си. Ама, че ден до пладнеш, назначим ни 5 човека, ще ги показвам като маймунки в цирка и останалите хиляди ще ги пропуснем. Така че аз мисля, че тук по-скоро си зависи от нас, ние да си споделим тия неща с нашите си колеги, ние да сме малко по-толерантни, малко повече да натискаме аджендата. Аз ще го кажа и по много така брутален начин, ама със сигурно се сещате за имената на около 50-ти до 100 роднини. Там Шурей, Тейко, Баджанак, еди какво си. Ако са 100 човека, 4 или 5 от тях са с аутизъм. Най-малкото може да отидете си проровите родата. Обещавам ви, ако поровите малко по-надълбоко, няма начин да не намерите. Няма начин, статистически няма начин. Просто трябва да поровите малко. Не сте питали неудобните въпроси прабабите и прадядовците. Те знаят всичко. И аз така да кажа, ще го дам като пример. Аз за това, че не съм проговорил на еди колко си години и че от детската градина съм отписали и съм дали на баба ми да ме отглежда. Майка ми и баща ми са били в същия град, но са решили, че баба ми е единствената гледа, че се справи по-добре от тях самите като родители. Той го научих на 39 години. Можеш и никой да не го разбере. Така че истината е около нас, ние просто не дълбаем за нея. Не се озъртаме, не се оглеждаме, защото не ни е дошло до главата. И трябва да ни се роди едва не детенци с проблем, за да можем да сме отзивчиви към проблема. Ма няма нужда да стигаме до там. Ако се стигне, нали, супер, нали? Аз така да кажа, няма драма. Но
можем да го правим проактивно. Добре. Мога ли един въпрос да задам? По-скоро не въпрос, ще казвам. Аз се казвам Петър Миланов, със съпругата ви гледам с интерес по покана на Диана Миланова. Тя е моя сестра, всъщност. Диана от VMware. Ние сме родители на дете с аутизъм и затова всичко по темата ни е интересно. И дискусията и въобще целият разговор е около работната сила. Бихте ли се ангажирали като хора, които наемат хора? Да се говори малко повече, че все пак децата с аутизъм, за да стигнат някой ден да станат програмисти, трябва да се даде шанс. Те не са желани в образователната система, не са желани в детските градини. Просто да разширите малко темата и да кажете, искаме тия хора да стигнат до нас и да минат целият път. От детска градина, училище, университет до VMware. Защото пътя е дълъг, пътя не е само интервю, да се стигне до интервю. Пътя е да се натрупат базови умения, знания, да се разширят, за да може хората с аутизъм да са пълноценни граждани. И от най-високо ниво да си каже, дайте шанс на тия хора. Ами, бихте ли да си разговора в тази посока? Вие също сте. Аз мога да споделя, нали, каквото знам, нали, каквото мисля. Нали. Сега, от най-висока инстанция, от моя гледна точка, най-високата инстанция на България са премиера и президент. Те в момента не е като да имат активна кампания. Нали? Няма официална активна кампания, която някой трябва да се ангажира да каже, ще си говорим тази година по тази тема. Нали? Те трудно ще го направят, защото всъщност има хора с много други разстройства, заболяване и диагнози и така нататък. И ако дадат зелена светлина на едните, то иначе все на останалите не са от значение. Въобще и не знам дали знаят това въпрос, нали? Като знам какво си. Ами, аз така да кажа, ако почнем от детската градина, яслата, проблема започва в яслата, защото допреди яслата обикновено диагнозата я няма. Нали, обикновено тези деца се диагностицират най-рано на 2 години. Преди 2 години те даже отказват да ги диагностицират. Отидете в Свети Никола, те ще ви кажат, много е малко детето, нека да върши поне 2. И така да се каже, почва от яслата почва проблема, изолацията, нежеланието или неглижирането, което е още по-лошото, преминава в образователната система, задълбочава се около пубертетския момент, защото там има и хормонален дисбаланс и деца стават вече по-възрастни индивиди, така да се каже, по-осъзнати, различни, и емоционално, и хормонално, и ментално различни. Изключително много се задълбочава след средното образование, защото нали, трябва да се продължи нататък бариерата, рязко бариерата от ще го търпим това дете, защото нали, там долу-горе на принципа ще го търпим това дете, колкото да завърши, до ти не си достатъчно фит за нашия университет. В смисъл там дупката университет е огромна. Нали, дупка, пропа за използяване. И тогава чак някой изкласява до работодател. Така че аз така кажа, това цялото пълзене, защото той е по корен, влачен и по черва, нали, те и родителите го влачат това нещо. Не е детето да страда. В смисъл, то е цяла една рода, една фамилия, обикновено ангажирана в отглеждането на това дете. Нечовешка е дупката, нали, така да го кажа. Нали, ние борим дупка от минус 30 години. Мисля, че в момента сме 5-10 години назад от щатите, но като почнахме преди 20 на години това да го борим, нали, да се го боря. Аз тогава не съм бил активно участник, аз от 7-8 години съм по-активен тук. Те са бяха душевно болни. Нали. После станаха бавно развиващи се, нали, слабоумни, после бавно развиващите се, след това ето станаха децата, дет не ядат грах, минаха нали, деца с генерално разстройство в развитието и нещо си такова. След което станаха аутисти, после почнаха да се разделят на спектър, та спектъра си има под направления. Еволюираме там, но какво да ви кажа? Родителите трябва да са по-бързи от системата, защото системата е бавна. Единственият начин такова дете да стигне до работодател е ако просто родителите натискат. И то даже не е толкова системата, защото тя системата се сменя, ама бавно. Натискат детето. Съжалявам да го кажа, ама защото имаме едно натиснато дете оттатък, нали, което няма сутрин, няма обед, няма вечер. Трябва да чете, трябва да пише, трябва да се държи като всички останали връзничета, трябва да се мъчи да говори, трудно му е, на 10 години е, трудно вокализира, но се мъчи детето. Натиск, прешър, нали? Не казвам, нали, прешър, нали, смисъл, буквалния смисъл, нали, но разбирате какво има предвид. Занимание. И да, трябва да сме вокални, като има, нали, теми, които се обсъждат в общественото пространство,
и да сме съгласни, да не сме съгласни с пембените шапки, черните тениски, розовите фланелки, каквито и там багреници да се веят. Нали, ако ви резонира темата, нали, моят съвет е бъдете там на улиците, викайте, скачайте, свирки раздаваме, всякакви. Нали. Просто трябва шум. Защото ако няма шум, тая държава се движи на принципа медиен шум. Нали, който вика по-високо, на него му се отваря аджендичка, нещо му се получава. Но понеже фокуса днеска не беше, нали, как да стигнем до проблема работодател, нали, по-скоро като вече да, стигнали там. Това. Да, другия, така да се каже, той е също много интересен казус, но там моят съвет е просто бъдете локални. Той не е за, не е за този вебинар, не, не да, му да. Мястото. Но ви чувам много добре. Нали? Да, да. Съвсем, съвсем накратко, само нещо искам да кажа. Аз не харесвам старите български филми, защото там няма нито един герой, който да е успешен, и да покажат някой, който успял. Ще се радвам много, ако покажете успешен програмист или успешен професионалист, който е с аутизъм или разстройство. Да. Но покажете го хората да го видят, нали? Както са видяли Стоичков и Барбатов, да видят и да видят успешния програмист, успешния професионалист. Има нужда от... И благодаря за всички, да. Които правите, че повдигате въпроса. Да, да. Аз съм съгласен. Има нужда и от това хиперболизирането, да има там един като Темпъл Грандин, дето, нали, кажеш, ето виж, нали, да, да, стяло, нали, не човек. Не само в Google, да не да се види, че го има, не само в Америка. Да. Може... Ами аз така да кажа, има ги, нали, аз ще кажа така, има ги в България, има ги в София, има ги в нашия квартал, има ги в нашата фирма. Сега за етажа не мога да се ангажирам, но аз, нали, самия, понеже имам набито око, нали, за такива хора, просто защото сина ми е там. Има ги тия хора. Те не са, нали, някъде, нали, в космоса. Дали обаче са окей да говорят по тия теми, да застанат на сцена, за момента не съм срещнал точно този профил. То е обяснимо защо. Тези хора са социални дефицити. Концепцията да застанат пред зала с 1000 човека, да говорят, да споделят личната си, така да се каже, съдба, болка, драма, пътя, през който са минали. Аз това е все едно, така да се каже, рибата с каква скорост катери дървото. Нали, голямо е предизвикателство. Не, че не може да го покатери, но те нямат много от тях развити точно тия инструментариум да са емоционално балансирани, с презентаторски умения, с желанието за публичност. Повечето от тях има много какво да кажат. И деца вика, индивидуално в разговор с мен ще споделят, ще си коментираме, билото диагнози, алтернативни лечения, менторство, еди какво си. Но в момента, в който отворим темата, що не вземиш за следващата среща с екипа да разкажеш малко всъщност каква ти е драмата, защото те като разберат какъв ти е проблема, ще бъдат много по-отзивчиви, а отговора е... Моля, та не им казвай. Търсим го този човек. Аз така да кажа, имам в главата си няколко попадения, нали, няколко потенциала, но не са готови емоционално още. Озряват, така да се каже, тия хора малко по малко. Аз имам един въпрос. Възможно ли е, бидейки в работната среда, обкръжаващите колеги по някакъв начин да навредим под някаква форма? Нали, имам предвид чисто несъзнателно. Не, вижте, аз така да кажа, тук не става въпрос за вреда. Аз го гледам от гледна точка, нали, на те хората, нали, в един момент като нещо им е криво си казват. Нали, буквално идват и си казват на нещо, което... на тях не им е окей. И то в повече случаи са някакви баналности, нали, от типа на единия път беше случая защо перат в неделя мокетите на етажа, защото ползва химикал, дето много силно мирише и мирише в понеделник, не може ли да ги перат в петък вечерта, че така да има повече време да се отмиришат или да оставят прозорците отворени. В смисъл, някой път са толкова брутално елементарни нещата. Но ние не можем да навредим. Той, което вредим най-много е, че не помагаме, аз така да го кажа. Това е най-голямата вреда. Не сме съзнателни в желанието си да се опитаме да помогнем. И това води до феномена, че някои от тия хора не стигат до умението да напишат CV. Да знаят какво трябва да има в CV-то. Буквално. Не, че нямат какво да споделят.
но не знаят дори как се пише CV. Ти гледаш едно супер лошо оформено CV. Аз съм бил съм свидетел на такива срещи, хайринг менеджер, включително аз съм участвал в този трап. CV-то не е достатъчно добре подредено, или пък има много печатни грешки, или какво си. Не. И това е много трудно за изкореняване, защото наистина логично е, ако човека не си структурира добре нещата, то как ще работи, нали, структурирано? Нали? Някой път изпадаме в тия заблуди. Та вредим от моя гледна точка, най-много вредим на входа, нали, защото дори не ги допускаме. Mm-hmm. Второто нещо, най-много вредим в пробейшена. В пробейшена ги слагаме тия хора, все едно се опитваме да ги оценим дали стават и се опитваме през цялото време, 6 месеца, да оценим дали да ги задържим и да ги махнем. Вместо 6 месеца да направим всичко възможно те да останат, а пък ако накрая трябва да се разделим, и да се разделим сега, смисъл, нормално е. Но, така да кажа, там има една друга вреда, че слагаме ги на принципа оцена, оценка, дай да им дадем оценка, от 1 до 5, справят ли се, справят, точно колко се справят. Не се замислиме, че не си даваме оценка самите ние. Ако аз трябва да дам на себе си оценка от 1 до 5, колко му помага на този човек? Колко бих си сложил в момента? И финалното нещо е, така да се каже, фактора, че не е достатъчно голям броя на работодателите, които са съзнателни по тази тема. Нали, трябва по-голям работодателски форум, нали, примерно асоциацията на 100 най-големи IT компании в България, Bascom или някой Byte или така нататък, някой от Bascom, от Byte или подобните българска аутсорсинг асоциация, от там да задвижи аджендата, защото там изведнъж 100 фирми ще почнат, нали, да се вика да се обливат с тази информация, а не тук, нали, случайен фактор, нали, някаква фирма, някакъв човек, някакъв вторник е разказал нещо. Та, мисля си, че вредим като не помагаме просто. Това е вредата. Окей, благодаря ти. Имате ли други въпроси, коментари или нещо да споделите? Аз може би така, понеже имаме и родители, нали, на, не само, нали, служители, ами и родители, нали, те са служители най-вероятно на други фирми. За мен, от моя гледна точка, моята препоръка е специално за тези деца, за да ги подготвим за работодателя. Откривайте кои са им силните страни, защото всички те имат силни страни. Някои рисуват добре, някои свирят добре, някои са добре с математиката. Откривайте техните силни страни и натискайте там здраво. Защото тези силни страни, после, въпреки другите дефицити, това ще им отвори потенциала да бъдат успешни електроинженери, математици, счетоводители, еди какво си. Защото знам, че, нали, аз самия като родител ни много се фрустрираме и казваме, дай сега тук сега не прави еди какво си, ще се учим, нали, да връзваме обувките, да бършим дупето, еди какво си. Това са важни неща, те са основни, без тях няма как. Но после, нали, хубаво е да открием силните страни и като открием силните страни, да ги развиваме на максимум, защото после работодател той така оценява. Фирмата гледа, този човек прави нещо по-добре, отколкото он аверидж, средно другите на пазара. Той ще ми е ценен. И, за съжаление, нашата образователна система не е организирана в този механизъм. Нашата образователна система е организирана около не индивида, а около средния успех. Нали, до там стигаме, че, нали, говорим, нали, за среден успех, среден срочен, среден годишен, среден на випуска, среден от матурите. А всъщност тук зад това нещо стоят примерно 60-65 хиляди деца, нали, цяла България в един випуск. Нито от тях не е средно, нали, по нито един критерий. Някои са горе за нещо, долу за нещо друго. И тук просто трябва да избягате като родители, тук вече като съвет, като родители, избягвайте от средностатистическото, защото то така е, че никой няма да стане средностатистическо. Просто трябва да стигне средните нива за уния социално приемливите или неприемливите поведения и оттам нататък другото всичкото е развитие на таланта, на уменията, на знанията. Но, как да кажа, те са страхотни тези деца, индивиди, възрастни индивиди, нали, пенсионери, малко познавам с аутизъм, сега като замисля, май също се познавам пенсионер с аутизъм, нали, но всички те са страхотни индивиди и имат, така да скажем, много какво да споделят. Особено вербалните от тях, с тях по-лесно, но и други невербалните, и те имат какво да ни кажат, ни малко не ги слушаме. Добре.
Ми аз мога да споделя нещо, въпреки че времето предполагам, че ужасно много е напреднало. Аз така, както знаеш, съм в двойна позиция. Едновременно съм родител на 18-годишен младеж от спектъра и също време работя като учител в системата на образованието. Съм и то ресурсен учител. Работя изключително с такива деца. Имам и аутистични. Имам един ученик, който вече е голям и е изключително високо функциониращ. Просто той е зашеметяващ, нали, като познания, като задълбоченост, измисля си собствени езици, интересува се от различни езици, комбинира ги, има познания в най-различни езици. Нали, европейските, но и мъртви езици се интересува, иврит се интересува, китайски се интересува, санскрит, просто комбинира ги както си иска и наистина го интересува момента на нестандартното. И аз го питам, нали, редовно го питам, добре, ама това за тебе има смисъл, нали, но за другите няма смисъл, нали, защо го правиш, нали? Той казва, просто така ми е интересно да го правя. Той си играе, нали, създава нови логики. Нови реалности, да. Да, но така. Но, нали, ето, да запознах се с един такъв човек, който наистина трудностите му няма да са големи, нали. Той ще излезе на пазара на труда и няма да има сериозни трудности, въпреки че в хода на развитието си е бил клинично изразен случай. Нали? Ние тук повече говорим за този спектър, който не са били клинично изразени, не са имали диагноза. Тази диагноза тя реално отпада, така че ние всъщност не знаем. От гледна точка на работодателя, той не знае сега детето стелк ли е било преди да стане възрастен индивид, той просто получава едно CV, нали? В смисъл, единственото като вход, така да се каже, закачането е LinkedIn профил и CV. Ние нямаме законното право да питаме, нали, ти с диагноза ли си, тя съседи, какво ли е. Така че да. Специално тази част даже не е интересна. Нали? По-скоро, може би, въпросът ти е дали говорим за хората в високата част на спектъра, по средата или в дъното. Да, да. Той е висок спектър, обаче той се оформя пак от различни потоци. Единият поток е тези, които са с аутистичните черти, нали? Autistic traits, които все още не са клинично изразени и те ги има в общата популация. Нали? Хора, които са странни и така нататък, и които всеки в един момент биха могли да кажат да, аз в миналото си, в детството си бях аутист. Сега кой ще повярва, примерно, на Лионел Меси, примерно, че е бил аутист, нали? Като го гледаш, нали, как се държи и социалния му живот и така нататък. Трудно е да повярваш, нали, че има нещо, но той си го твърди за себе си, че е аутистичен и така. Личният експириенс е едното, нали, едното нещо, когато не си бил клинично штампован, нали? Когато не си минал през мелачката, нали, на целият този процес. Нали. Има и една друга категория, които един друг поток, които израстват това нещо. Нали, тръгват от някакво тежко ниво, но се облегчават, нали, нагоре в годините и в крайна сметка го израстват, отхвърлят го и започва да функционира доста по-добре. Но това не е основния, нали, основния сегмент е друг, нали. Тези, които заговорим за клинично изразените. В повечето случаи те се провалят реално, в България специално. В чужбина това, което исках да споделя, има такъв job coach, който в горните степени вече на средното училище, той започва да работи целенасочено с детето, като търси неговите силни страни, точно това, което и ти каза. Да, и го профилира и развива уменията му, за да го подготви по-отрано да почне подготовката. Точно, за което тук не се случва. Той го подфаща и той е човек, който е специалист и знае какво прави там на това работно място, което са го сложили и казва, я сега да видим ти дали можеш да правиш това. Първо го пробва в някакви учебни условия и след това го вкарва директно във фирмата, нещо като на тренинг, да кажем, закарва го до магазина за... Това е някаква форма стаж, да. Стаж, да. Отива и казва директно, нали, с работодателя, който е за видеокасетите там магазина, нали, казва, я дали на сега ти един ден дали ще можеш да работиш тук, нали, направи това, направи онова, тестват го, проверяват го, което е много полезно, нали, както за работодателя да си направи сметката, нали, дали този човек всъщност не би могъл да му свърши работа,
така и за самия човек, който се тренира, защото това му дава един голям опит. Нали? Докато тук ние какво имаме, с какво разполагаме у нас, с едно голямо нищо, нали? Ами, аз така да кажа, дупката между диплома за 7 клас и работодател е огромна. Нали? Аз тук не споря по никакъв начин. Нали? Просто го виждам, защото имам 7-класник тази година кандидатства. Нали? Виждам просто, нали, за какво ли реч. Има проблем, системен проблем, така да го кажем, че тия деца ги бутаме общо взето в средното образование там по някакъв начин, криво, ляво, нали, деца вика с компромиси, от различни альтернативни форми на обучение, нали, смисъл тук варианти, нали, ти може би знаеш по-добре от мен, нали, за всичките варианти, през които системата минава, нали, за да може да те го избута, но избута ли го там с дипломата за 7 клас, там мисля, че оттам нататък става страшното. Нали. И така това продължава до 12-ти, продължава после до университета. И съгласен съм, но истината е, че тук вече не е асоциация на някакви работодатели. Нали, те може да, така да се каже, да са заинтригувани да направят нещо по въпроса, но да, аз би казал, дори систематично от години не могат да изборят проблема за защо няма повече часове за информатика в училищата. Аз така да кажа, и той проблем борим, нали, примерно байт си, там, баском борят 10 години проблема да увеличим броя на часовете информатика и няколко години ги намалихме, нали, смисъл. Ходим на образ за сметка на физическото. Аз нямам против физическото, но имам против разни други неща, които според мен не могат да се компенсират. Но аз така да кажа, чисто във формата, понеже дискусията около работодателя не може да пипа извън, дето се вика, своята реал. Може да съветва, може да способства. Примерно едно от нещата, които примерно в една от компании сме правили, по друг повод, става въпрос за деца, които са изоставени без родители. Нали? Смисъл, те домовете, така наречени. То вече не са точно домове, но са живеят на друг принцип, нали, в апартаменти са и са на комунален принцип. За тях имаш така организиран примерно събитие 6 месеца подред. Запознаване с какво е това финансов портфел, запознаване, така се каже, грамотност на темата пари и портфел, защото те имат ниска грамотност на тази тема. Нали, за тях парите са като дадят дар от Господа, които се берат от дърветата. Както и, така да се каже, компютърна грамотност, придобиване компютърна грамотност и умения да пишат CV. Сега, те са друга категория хора. В смисъл, те при тяхното предизвикателство пак е социално, но в един друг аспект. Нали, просто бидейки отрихнати много от рано от живота, нали, лишени от родителски грижи. Та, не, че няма какво да се направи. Има, но от моя гледна точка най-ниско позиционирания плод, така да кажем, най-бързата печалба е, ако ние тия, които са в най-високата част на спектъра, първо успеем да ги извадим на бяла светлина, които вече са служители, са успешни служители, така се каже, нашите Бил Гейтсове, нали, нашите Ричард Брансъни. Второто нещо, което може да се направи, е да отприщи малко повече, да вкарваме още нови Бил Гейтсове и Ричард Брансънци. Защото тези, които са най-високо в спектъра, те са острият на копието, което може да прободе, така да се каже, работодатели, оттам да се отприщи вече дискусиите за невербален data entry специалист, който да вкарва, нали, примерно 5000 фактури на месец. Докато друг би вкарал само 2, той ще вкарва 5, защото е много, много добър с голяма концентрация. Ако тръгнем да го борим на принципа, дай сега тук, нали, да речем, примерно, еди коя си организация казва, ние тук в finance отдела, в accounts receivable ще назначим 5 човека с аутизъм да вкарват фактури. От моя точка няма да имаме успех, защото ще бъде назначение на принципа, ще вкараме тук едни 5 човека, колкото, нали, да замажем аджендата. Отмятаме се, че имаме аутисти в нашата компания, тик и готово. Втори възможен начин да го изборим е да се борим за данъчни облекчения. Нали, буквално работодател има интерес от данъчни облекчения. В щатите, примерно, така, ако назначиш на 100 човека, имаш квота, примерно, хикс на брой човека с дисабилити, получаваш данъчни облекчения. Плащаш по-малки осигуровки. Това за осигуровките, като дариш българина под джоба, нали, всички знаем, че това работи. В случая това е удар, нали, идеален удар, само че в обратна посока работодателя не дава едни пари на държавата, а държавата пък получава едни пари, защото има човек, който е вкаран с дисабилити да работи и почва плаща данъци, като ги изравниш сметките, всички са напечалва и държавата, и служителя, и работодателя. И това е много успешен механизъм, който за момента не се работи в тази посока. Да има данъчни облекчения,
за работодатели, които назначават хора с... В момента има такова нещо, но е малко по-различен нюанс. В момента има наказателна такса, ако не си назначил. И то не работи. Никой не ги събира тия наказателните такси. С новия закон, примерно, там има да се вика наказание, ако не си назначил такива хора. Наказанията не поощряват работодателите. Данъчните облекчения ги поощряват. Те са по-склонни да си платят наказателна такса, не се занимават с глупости. Но когато става въпрос за данъчно облекчение, всички работодатели са много остри уши. Те ми са нали на 6, защото това е с спестени разходи. И мисля, че оттам също може да излезе зайче. В Штатите вече това зайче доказано, нали, са появил чапчицата, работи. Microsoft вече имат, мисля, че първите 170 човека с аутизъм назначени. Работи. Тя е голяма фирма, 50 хиляди плюс програмиста вътре, но и 170 са достатъчно да дадат свят на фирмата. А те като има 170, по-ще станат лакоми, ще искат 300, защото пък те им вършат доста работа. Същото е в MIT. Нали, в MIT университета там има преференции при кандидатстване, когато си с аутизъм, особено с STEM специалностите. Статистика, математика, инжиниринг, сайенс. И с там географската карта, като се отсвети за невротипични хора с аутистично разстройство, доказано смисъл, такива, които са си признали, официално са си казали пред своят университет, че имат разстройство. Картата на общежитията, като се зацвети, е голямо шоу, защото е червено са аутистите, зелено са невротипичните и тук там има по някой зелена точка. Има голямо стърпване, нали, на такива хора в Силиконовата долина и не е случайно. Просто. Видяхме какви професии те залитат най-често. Нормално е, така да се каже. Но за мен борбата е на много фронтове. Най-лесното е да намерим, така да се каже, начин да показваме хора, които са в спектъра и са успешни, защото това децата действа емоционално, увличащо, хероистично. И втората борба е чисто на ниво данъчни облекчения. Всички имат печалба от тая работа. Дет се вика Министерство, МТСП има интерес, Министерство на здравеопазването има интерес, дори и то, защото ако човека е в... при работодател, работодатели има там медицински, здравни, осигурителни планове, деца и ако има някакви хранителни добавки, дет ги пием, работодател ще ги плаща. Всички са в интерес. Странното е, че никой не го прави. Даже това е по-добрата мярка, отколкото са дава. Някакви пари се дават на някакви семейства по някакви странни направления. По-добрият вариант е да се стимулират тези деца да влязат в работната ръка, да станат дънокоплатци и да се викат, ще ги стимулираме колкото се може по-бързо и по-лесно да станат дънокоплатци. Това е единствената визия да имаш държава, айде да не е държава, да имаш хазна, бюджет. Единствената визия на хората, които пазят хазната и бюджета е да имат повече големи постъпления. Ние може да помогнем като работодатели, родителите реват за това. Нали? Смисъл, може някой да вземе моето дете някъде на работа. Децата сега тук зависи, нали, от детето, нали? Но и те самите, те имат голям интерес за успешни в живота. Нали? Зависи на колко емоционално зрели са. За мен това е победата. Нали? Да го изборим, натам да го осъзнаем, че е печалба за всички. Защото в момента се гледа на този казус, се гледа като на проблем. Има там някакви болни или какви са, не ги знам, в някакви били в състояние. Били болни, ама не били болни, били в състояние. Нали? Това, така си мислят нашите политици, примерно държавници, за тези деца. Нали? Други не знаят как точно да ги назовават. Нормални ли са, ненормални ли са, какви са точно, не знаят. Трябва да тръбим, за да разберат, че пропускат дънокоплатци. Едва ли ще го осъзнаят скоро време, поне не и този кръг политици. Ами, аз начин по който го наблюдаваме, ти трябва от сега да почнеш да вдигаш глъчката, че тук виж еле на края, някой ти обърни внимание. Твоето дете вече е изкрусило и на някакво следващо ниво, нали? Но поне някакви други деца получават бенефити на той, което твоето дете не е получило. Аз просто така го наблюдавам, че нали, в смисъл децата се развиват с скорост по-бързо, отколкото държавността. Да, да, така е. В един момент ще се обърне повечинката, но известно време няма да е така. А какво по идеята за тази проактивност евентуално на тези работодатели, вместо да се седат в удобните офиси да чакат някой да им дойде на интервю и да обират каймака, нали, от аутистичния спектър, да се насочат проактивно към училищата
и да разпитат къде какво има по училищата. Защото по училищата учителите имат информация. Това дете е много добро, това дете може да се развие още, ако му се помогне и така нататък. Аз ще дам моят прочит, но понеже имаме и колеги от HR отдели на човешки ресурси по-старому, нали, или личен състав, малко по-по-новому, ще дам моят прочит, но могат и те да коментират, понеже са по-близко по темата. От моя гледна точка, балона е спукан. Говоря за това, има ли IT кадри в България. Ето е абсолютно мой прочит. Ние сме в недостиг, според Асоциацията на сутен най-големи IT компании в България, сме в недостиг. 2015 година сме недостиг 17 200 човека. Миналата година сме с недостиг 35 000 човека. В смисъл това са 35 000 незаети работни места. В момента почти всяка една компания, сега, точно сега след коронавируса не е точно всяка една, но като цяло, колегите от HR могат да разкажат малко повече, назначава със здраво. И постоянно се търсят кадри, и постоянно заплатите растат, и постоянно се търсят кадри, и постоянно заплатите растат. И така да се каже, има два начина да се спука този балон. Заплатите да минат средноевропейските, което няма да се спука този балон, защото ние в момента, в който ги достигнем, ние ги гоним, в този сектор ги гоним. Нали? В смисъл български програмист, колко ще достигне заплатата на програмист в Милано, програмист в Мадрид. Някои в случай други ги минаваме, но там балон няма се спука, ни просто там ще спрат заплатите в един момент да гравити, ще почне гравитират по средноевропейския стандарт. И вторият начин се спука балона е търсенето да продължи да се покачва със същите темпове, защото предлагането не е толкова високо. И тогава ще трябва да ходим на вторични схеми, в които ние вече сме почнали да ходим като работодатели. Сини карти, импорт на хора от чужбина, изтръскване на disability с турбата за low-hanging fruits, нали, смисъл за лесни придобивки от там. Търсенето на хора, които са били на повърхността на ангажираността. Нали, така да се каже, примерно, аз ще го дам просто като пример, нали, хората от HR могат да ме контрират, че не е точно така, ама в момента почти всеки един работодател изисква справка дали си бил следствен и дали си бил осъждан. Аз бих казал така, дори малко да не са суматоха, но аз очаквам, че до няколко години ще почнем да игнорираме факта, че някой е бил следствен или бил подсъдим, ако има необходимите умения да бъде назначен. Знам, че тук мога да фърне малко бомба, но всъщност истината е, че факт, че работодателите не назначават осъждани хора, е дискриминативен по закон, по конституция. Ние нямаме правото да го правим. То си е вътрешна политика на компанията, прецени иска или не иска да го прави, но от моя гледна точка, освен вътрешни политики в компаниите, това е дискриминативен принцип. Какъв е проблема? Аз ще дам пример за човек, който имаше присъда и присъдата му е, че на футболен матч се е спънал и паднал, но докато пада, чупи коляното на друг съотборник от същия отбор. Има присъда за това. Голяма драма беше с това момче да го назначим. Имало присъда. Викам, вие питали сте го всъщност за какво е присъдата? Вие гледали сте извадка от следствените показания, че всъщност неговият съотборник признава, че нарочно е влязъл в игра за топката. И сложна е темата, но от моя гледна точка, ако се върнем на въпроса, има оправия, ама как да кажа, трябва да видим какво ще се случи с балона. Ще го залепим ли? Има възможност да го залепим. Македонците искат да влязат в Европейския съюз, оттам ще дойдат някакви кадри. Имаме възможност за импорт от македонци. Има възможност тези академии, които в момента имаме. Мисля, в момента, ако се чуеш как лепим балона, не го лепим през училищата, защото той най-правилно се залепят потенциала от училището да се вкара по-бързо в работната ръка. Защото има и десетокласниците, 11-класници, 12-класници, които програмират и могат директно да влязат по-рано в работата ръка. Той, което обаче в момента се прави, има една пришивка, така да се каже, в IT-индустрията, едни академии, които академиите хващат след средното образование, преди университета, квалифицират с уменията, за да издържиш успешно интервютата и влизаш като джуниор, нали, младши в IT-сектора, без университетска диплома. И в момента това е пришка. Смисъл, това се е появило поради нужда, естествена нуждата, на смисъл нуждата, неволята е повикала. Това не е дългосрочна стратегия с тези академиите, трябва пак да ги има, но всъщност дългосрочната стратегия е училището, образователната система да се залепи в университета, университета се залепи в работодателя. Университетите вече почнаха да се ориентират към работодателите. Еле най-накрая.
Нали, най-накрая Софийския университет работи с ключови работодатели, нали, в София, нали, SAP, VMware, Experian, разни други. Нали. Еле най-накрая, ама смисъл трябваха 30 години да се сетят. Нали. Преди това беше ходиш в деканата, хайде хора да се срещнат, да ви разкажем какъв е истинския бизнес, за да знаете какво, какви най-малко езици за програмиране да преподават, защото ви преподавате асемблер, това не е релевантно. Еле тия вече слушат тия хора, но има много работа там. И аз така да кажа, най-вероятно ще успеем да залепим цялата система, ако само като работодатели от наша работодателска инициатива го правим, ще го залепим за или следващото, или последващото поколение. Просто така е скоростта. Трябва държавно, така да се каже, да се погледне, държавнически се погледне. IT сектора генерира огромна част от брутния вътрешен продукт индиректно. Директно, нали, ще спекулирам от някакви проценти. 4, 8, 10, 12. Индиректно, това е индустрията, която, така да се каже, внася индиректно бялата техника, черната техника, създава заведенията за бързо хранене, защото тия хора се хранят някъде, ползват някакви неща. Цялата икономика, така да се каже, е в индиректна връзка с IT сектора. И с шивачество. Ако питате кое е второто нещо, шивачеството. Защото навсякъде по България са цъфнали шивашки ателията. Ама държавата няма sustainable политика. Нали, на държавата политиката в момента се чудим, ако някой дойде на власт, ще качим ли данъка, ще бъде ли плосък, ще е 10% ли, ще е прогресивен ли. Нали, смисъл, държавата в момента се чуи как да издои златната кокошка, а не какви златни семенца да посее да има повече такива кокошки. И ще е интересно, трябва да го наблюдаваме, но Петър, аз нямам готов отговор как да го оправим този проблем. Но работодател няма да влезе в училището. Първо няма да бъде допуснат. Нали, буквално физически няма да бъде допуснат. За да отида аз, за да направя една лекция, една единствена лекция, 40 минути в Жулио Кюри, трябваше да обяснявам защо съм без калцуни, по какъв повод идвам, снимка на личната карта, не знам си какво. Просто физически дори не сме допуснати до учебното заведение заради съображения за сигурност, децата да не смисъл какъв този човек, дето влиза там в учебното заведение. Та, има много работа. Ужасно много. И работодателите не пипат там. Нали, за момента не пипат в училищата. Мъчат се да влияят на университетите и играят доста гъсто, нали, така се каже, доста нати с академиите. Сега, обаче, ще помоля колежките и от HR да споделят и от Talent Acquisition, нали, защото това е, подчертавам само единствено, не VMware прочит, това е на Ивелин Николаев, нали, прочит. Диана, ти имаш ли наблюдения? Докъде сме се развили с училищата или тая адженда е далеко от... Ами, има програми, които се... Тоест, партнираме ли си с Министерството за програми, в които наши колеги презентират, но според мен има още много какво да се прави. Фокусът отново е предимно София и много места, много региони остават въобще извън това нещо. Да, което е нормално, защото ние единствено в София имаме офиси, нали, на територията на България, нали, ние оперираме в дистанцията на офиса си. Да. Да, но Петър, аз ще дам пример. Опитват се работодателите да влязат и в училищата, в учебните заведения, така да буквално да го кажа. Не сме, нали, намерили начин, защото през няколко фирми се опитвам, нали, така да се кажем, тая инициатива ми е интересна. Не сме намерили успешния работещия модел. Това, което училищата в момента искате, някаква форма точки, допълнително точки в някаква тяхна бонусна схема. Така се явява работодателя за тях. Ще поканим някой да говори по някаква тема, това ще ни доведе до още два кредита, два точки и ежди какво си. Няма целенасоченост, няма програма, няма план. По-скоро има, нали, някаква форма, един вид тик акредитация. Ще направим тренинг по еди какво си или ще поканим лектор по еди какво си. Единичен ивент, който изгрява и залязва със скоростта на светлината. Мене по-скоро ми върши въпроса за търсене на такива кадри, които наистина са над средното, които могат да свършат много работа, които са перспективни и така нататък. Защото ги има, нали? Но как добивате информация за тях? Случай е наопаки.
те кандидатстват. Нали, аз ще дам такъв пример. Една девойка, която на 19 години дойде, мина интервюта за младши, нали, джуниор, ги мина за 15 минути, мина всички въпроси за средното ниво. Почнах да й задавам въпросите, включително на ниво архитект, което е едно четвърта степен, четвърти разряд, нали, по нашия категоризатор. И я спрях и казах, виж какво ти, най-вероятно и на тия въпроси ще отговориш. Нали, виждам та, какъв ти е потенциала. Взимам та, почваш при нас. Нали, тя не е, между другото, не е в аутистичния спектър, но просто такъв характеристичен пример. И след което, нали, девойката отече обратно в университета. Все пак искаш да си довърши образованието. Тоест, работодателя поема един риск, когато взема хора примерно от училищата, защото някои от тия хора са много така потенциални, капацитетни, те в един момент се връщат обратно към образованието. И аз така да кажа, докато не опре ножа до кокъл, българският работодател няма да играе с училищата. Първо, защото е трудно, второ, защото училищата не го искат, трето, все още има други източници, нали, на квалифицирани кадри. Но не бих се изненадал, ако се стигне и до там. Тук говоря, нали, съвсем откровено, чисто капиталистически погледнато, това е голяма инвестиция, която частен сектор, така да кажи, да почне да оправи проблемите на държавността, това са, трябва така да кажем, много да сме го закъсали. Защото трябва да е наобратно. Трябва образователната система да способства този човек да излиза от образователната система и да отива вече на трудовата борса и да може да е адекватен, нали, служител. Да го подготви с умения и съзнание, така че да има така наречената професионална реализация. Това, което имаме в момента е, едните учат за безработни, а другите учат за програмисти. И съжалявам, че го казвам така грубо, нали, ама вече и да учиш финанси и МИО, даже не е толкова перспективно, нали, и системата не е калибрирана в момента спрямо истинското търсене на пазара. В момента в България ни достига три неща. Програмисти, шлосери, куфражисти. Той са, нали, ако отидете, нали, да питате кои са позициите, за които се дават луди пари, нали, ако не ставаш за програмист, обаче си ставаш за шлосер или за куфражист, нали, там имаш директна реализация. И това за мен е много показателно. Толкова да сме не разбрали какво ще се търси. Нали, как сме изпуснали професионалните гимназии да не изкарат достатъчно стругари, шлосери, куфражисти, не знам. Защото това не е трудно за произвеждане. В смисъл. Нали, сещате се, че има доста хора, които биха се квалифицирали за такъв тип труд. Лесно. Някак си сме изпуснали какво се търси. За сметка на това имаме хора с по две висши. Едно финанси, едно счетоводство и контрол и стоят безработни или работят банчари. Нещо се бърка в цялата система. Аз знам в кое министерство се бъркат. Нали, там, нали, се ни съсетим на труда. Нали, но там има казус и не са скачени съдовете на образованието, на труда и на социалното подпомагане. Като трите не са скачени заедно, се получава този феномен, че имаш деца с потенциал, няма на къде да ги, какво да ги правиш след училище или университет. Но аз бих се върнал пак в основната тема. Работодателя трябва да се фокусира в нещата, които са в непосредствен контрол. Да си иска данъчните облекчения, защото са в бенефит за всички. Да е self-aware, да се извинявам, че използвам английски термин, да е самоосъзнат. Когато назначава, когато освобождава, когато толерира или не толерира поведение в работното пространство. И другото вече да способства останалите организации, доколкото му позволява бюджета, фокуса, нали, за да може деца вика да се задвижат нещата напред. И последното нещо, да е вокален. Работодател трябва да е вокален пред другите работодатели, защото те имат същите проблеми. Не е като само VMware да търси служители. Всички в София IT фирми търсят служители, всички се чуят, нали, къде са тия деца, нали, с невероятни таланти, нали, на, разбиращи си всякакви езици, било за програмиране или човешки. Ние имаме и позиции за техникал райтери. Техникал райтер е едно от основните му умения, да може да говори много езици и да може да пише документация. Добре стройна, подредена документация на различни езици. Аз така да кажа, ако имаш, нали, кадър, човек, който знае 3-4 езика, нали, той директно, нали, смисъл, е интерес, нали, за работодателя. Естествено, трябва да се преобразуват тия умения в продаваеми умения. Нали, смисъл, измислени езици, на които никой не говори, или мъртви езици, не е нещо, за което работодател ще плати. Но същия този интерес, ако се канализира в посока английски, френски, испански, врет и така нататък, нали,
Аз ще дам пример. VMware поддържа документация на много езици едновременно. На над 900 продукта. Та, добре. Това е, може би, събитието, което най-много се е проточвало до сега в моят професионален опит. Имаме ли още въпроси? Ако искате да затваряме срещата, а пък ще оставим с Райна контакти, така че снимката на екрана, това е моят личен и служебен телефон, той е един и същ, както и имейл адрес, може да поддържаме връзка, да си пишем, да повтаряме ивента. Абсолютно съм отворен да повторим събитието при друг работодател, на гости, на кафе, в училище, в университет. Нали? Аз така да кажа, колкото по-често говорим по тия теми, шанса на някой да му остане, нали, като спомен е по-голям. За мен това е, така да се каже, в весь смисъл и лична кауза. Повече хора да знаят. Аз искам много да ти благодаря за информацията, за споделения опит и време, което отдели тази вечер за нас. И да, ако някой има някакви въпроси, да ни пише на страницата на неговите контакти и ще направим връзка. Добре. Благодаря ви. Заради GDPR трябва да ви предупредя, че срещата е записана. Ако някой има желание да бъде чрез видеомонтаж изрязана част от срещата, негов въпрос или отговор, нека да пише на колежката Райна. Можем да го организираме. В момента това е идеята да го запишем за архива на Woman Who Called, които са, така скажи, спонсори на инициатива. Тя е безплатна инициатива, но в смисъл под шапката, под егидата на тази организация го правим. Добре. Аз също ви благодаря много за отделеното време. Осъзнавам, че сме просрочили изключително много. Радвам се на толкова много въпроси и интерес и моля, продължете да подавате посланието нататък. Довиждане и лека вечер. Лека вечер на всички. Чао. Лека, чао.